И тия хора, успяхме да ги накараме, те ни пратиха пари напред за първия месец. Пари, примерно не си помнят, там, 10 000 долара или какво беше. За да имате заплати. Ние с тия пари, аз намерих офис, обзаведал го, намерихме хора и почнахме работа. Разбираш, ако не бяха да. тия хора, нямаше да сме. Нямаше да седя днес като нали, управител на тая компания. Да. Здравейте и добре ушли в креативен живот с мен Христо подкастът на хората, които действат. При да продължим като с представянето на гостите ми днес, искам да ви кажа нещо супер важно, хора. И то е, че, може би сте разбрали, ако ме следите в Инстаграм, но то е, че подкастът вече има своите първи спонсори. Официално съм подписал договор даже с Market Star България, които ще подкрепят този и част от следващите епизоди, които ще чуете. Феноменално! подкаста на две години има своите първи спонсори. Много съм щастлив за по-малко от 40 епизода. Благодаря ви, хора. Благодаря ви. Благодаря ви, Market Но преди да съм Market Star България, между другото, тия хора се казваха Out to Bound. Out to Bound е стартъп, създаден от едни много готини пичове тук в България, които се занимават с продажби за технологични компании. И Market Star ги придобиха. CEO на Out to Bound, Теофил Шиков, беше тук на гости разказа много яки неща, тогава не можеше да ми спомене а, официално за това нещо, но официално сега го правя да ви кажа. И другото важно нещо, което искам да ви кажа, приятели, е, че технологичният сектор расте и има нужда вече не само от програмисти, а и от други готини хора, които да се включат в него. MarketStar се занимава с продажби за технологични компании вече повече от 35 години и е един от пазарните лидери ако искаш да натрупиш опит в тази сфера, ако искаш да се развиваш в тази сфера и да работиш за световно известни клиенти, да изградиш кариера като привличаш бизнес, а не просто попълваш екселски таблици, то пред теб се отваря невероятна възможност. Защото Софийският офис расте и има нужда от готини хора, които да се включат в младия и позитивен екип и потвърждавам, че са такива, че от ги познавам повечето, то можеш да го направиш. Сега ти се отдава тази възможност и да пораснеш заедно с тях. Отвори LinkedIn, намери маркет Стар България, ви свободните позиции и кандидатства. И не забравяй да посочиш, че си препоръчан от този подкаст. You know? от Христо. Гарантирам ти, че тия хора са много яки, защото аз ги познавам. Аз бях там, когато официално подписаха договор и официално се присъединиха към MarketStar. Когато Autobahn се присъедини към MarketStar, запознах се с много голяма част от екипа. Документирах самото събитие. Гарантирам ти, че това са много яки хора. И мисля, че е много яка възможност. Честно. Мисля, че е яка възможност. Даже си мисля, че и за мен дори била, би била яка възможност. Ама, сега не си търся работа. Така че, човече, препоръчвам ти да кандидатстваш, ако се замисляш за кариера в продажбите. Ако искаш да влезеш в технологичния сектор, ама не ти се програмира и не разбираш програмиране, това е много добър начин. Особено ако си добър в soft skills. Опитай. Опитай. И по ирония на съдбата или не, гостът днес също е мастър в сферата с продажби и бизнес. Гостът ми се казва Иван Лекушев и е CEO на BGO Software, които се занимават с Digital Health. Какво значи това, ще разберете, ако слушате, разбира се, но BGO стартират като. Много малка аутсорс компания тук в България, която Иван и неговия съдружник основават и имат още 2-3 човека програмисти като екип. Вече са над 100 човека и обслужват много, много големи бизнеси на световно ниво. Няма да цитираме ена да ви впечатлявам, но положението е сериозно. Иван, а, освен това, разбира се, е и основател на една благотворителна асоциация, която се казва От Любов към България. Създавал и други бизнеси, разбира се. Създавал един бизнес, който се занимава с обучение в фармацевтичната индустрия. И много други неща. Говорихме с него за, много, за бизнес, за продажби, за здраве, за живот, за опита, през който той е минал. Сподели много интересни случки, възходи и падения до изграждането на успешен бизнес. Дефинира, разбира се, по интересен начин какво е успеха. И едно от най-интересните неща, които сподели, е как по време на една медитация, по време на COVID, той осъзнава, че трябва да промени тотално бизнес модела. И как за по-малко от 3 години компанията шифтва и излиза от пандемията съвсем различна. Слушайте, на някои от вас може да ви струва шанта, каква медитация, какви петля, какво пак някакви луди хора, но за другите, които не им се струва, гарантирам, че ще се вземат нещо полезно. То подкаст е един от най-дългите, които съм създавал. По повече... с а, интрото е повече от 2 часа. Така че няма да говоря повече, за да ви отнемам и да ви надувам главата. Слушайте, благодаря ви, че слушате. Ако искате да ме подкрепите, имам Patreon. Може да се включите като ми давате а, по 3,50 евро на месец безвъзместно. За сега, за там ще има и други опции. И да споделяте и така нататък. Благодаря, че обръщате внимание. Надявам се, но се надявам, че то подкаст да стоеност на някой. Ако някой се намери работа и почне в Market Star, благодаря на то подкаст, цялото това нещо ще има смисъл, разбирате ли. И аз съм. Аз го правя, защото се кефа да споделям яки неща. Така че, благодаря за вниманието. Приятно слушане. Здрасти, добре дошъл официално в подкаста и благодаря много, че прие поканата ме. Здрасти, удоволствието е мое и ти благодаря много, че се сети за мен е, и ами, ще ме поканеш. Аз съм се сетил от известно време, а, защото преди почти 10 години присъствах на едно това обучение, което беше първото за мен въобще обучение по продажби. Да. Аз бях точно на 20-21, най-много съм бил тогава. Даже има клипчета, имаше едно клипче там някакъв ролплей. За мен беше много отварящо това нещо, защото осъзнах колко ми е яко да говоря с хората, не да им продавам и пробутвам нещо, а да опитувам с тях и да си помагаме, да си взаимодействаме по някакви начини. Да. И ти даде много ценни инсайт, които аз си ползвам. Да. И сега искам да почнем от там, където е, остави нашия последен разговор, преди 10 години. Добре, да, да да, Знаеш какво беше казал на това обучение, което много ми хареса и го казвам на хората постоянно и на себе си го казвам постоянно. Ти каза, че според теб тогава, сега може да мислиш друго, не ти казвам, не искам да соча. Да. <laughs> че за теб късмет е тогава, когато усилията срещат шанса. Шанса среща подготовката е правилната формулировка. Така ли? Да, но означава също нещо, което каза, да. Да, да, някакъв пример тогава за Чел съм го някъде, не съм се го измислил аз. За мен ти си го измислил. Добре. Бли. Как да кажа? навлязал малко в повече от това и защо мисля? Защото много често някой като ти пожелая или леля за чистито рожден ден. Така, си здрав, моето момче, и да имаш късмет. Защото да си здрав, здрав, ама да имаш и късмет в този живот, да ти се случват неща. Аз не мисля, че е точно така. Но искам да почна от там. Ти какво мислиш предвид успеха, който сте постигнали с бизнеса и, и не само с един бизнес, а и с други да. неща, които правят? Как гледаш ти на тия неща? Ами това е много готина тема да започнем с. А, защото мисля, че засяга всеки, по една или друга форма. Така, аз в... А... Практиката си в живота си имам възможност да комуникирам с хора, които са нали, много полярни нали, мнения по различни въпроси, включително да. и това за късмета. Нали, има такива, които въобще не вярват в това, че има късмет, и са в 100% сигурни, че само работа предопределя нали, количество работа и количество усилия, които инвестираш в нещо, предопределя, нали, какво ще се случи. Да. Аз съм от другата школа, която смята, че Комбинацията между нали, работа и а, съвпадение на обстоятелствата, по една или друга форма, предопределя развоя на събитията. Да. И а, Томас Форд го е казал това нещо и аз го някакси преди да чуя, че го е казал това нещо, сам го осъзнах за себе си. Се. Той е казал, че колкото повече работя, толкова повече късмет имам. Mm. И това, което аз съм забелязвал в собствената си практика, е, че когато правя нещо, наистина количеството шанс, което получавам от съдбата или там, както искаш да го извърти, да. е право пропорционално на количеството работа, което инвестирам в правенето на това нещо. Да. А ако седя и надявам само да имам късмет, нали, по-скоро не се получават нещата, защото някакси, то не няма, няма логика в Вселената така работят нещата. Но в същото време съм забелязал, че като почна да правя нещо, да работя активно и нали, да инвестирам повече, отколкото едва ли не се очаква да, да инвестирам като а, енергия, нали, вложена в, в дадено начинание. В един момент някак се отпушва нали, нещо се случва, което, което ми помага да стигна до крайната цел. То много често не е пряко свързано с дейността, която аз извършвам. Е да. И аз за това го наричам шанс, защото. Защото много често не е директно свързано с това, което аз правя. Пример ще дам. Да. А, сложили сме се таргет да затворим бизнес за хикс пари нали, това три месече. Да. Вариант А. Екипа, ясно, не си даваме нали, много зор. А, нали, бутаме от тук от там, но на всички им е ясно, че нали, не е като да сме на 100%. Да. Нали. И тогава нещата се получават, но дори да се получат, те са с малко такъв... Има такъв оттенък на несигурност. Нали? Не е проект, който избутваме с самочувствие, който има на триумф на, края на на, като крайен резултат. Вариант Б, където всички се даваме яко зор. Давай, кампании, организации, планове, екзекюшън на стратегии и така нататък. И в един момент от някакъв съществуващ клиент ни рефърва някакъв негов познат, който има нужда от нашите услуги. Да. Това, което искам да кажа е, че резултата, нали, крайният резултат не идва директно от нашите усилия, нали, от телефонните обаждания, които ние сме правили, имейли, които сме пращали, но аз да. вярвам, че то рефърал от това наш познат нямаше да дойде до нас, ако ние не бяхме положили това количество усилия. Да. И... Това е моята философия нали, в живота за тия неща. Нали, ако нещо искам да се случи, знам, че трябва да положа усилия, за да помогна на Вселената да ми помогне по някакъв начин, разбираш? Абсолютно. И, и, това, е, и това е което си в а, основата на този лав, който ти каза, че шанса среща подготовката и това се нарича късмет. Да, ще се променя сега. Лафа <laughs> не усилията срещат шанса, шанса среща подготовката, Много ми харесва също. Да. Защото ние трябва да сме готови. А, може би, ако искаме, да да знам. Аз си позволя да задам един пример на Готин, Бързвърз. който тук е един фотограф, имах на гости с Начев, много на бър стрит фотограф. И през стрит фотографията много се цени моментума. Да. Нали, нещо шантаво се случва и ти го хващаш. Например, да. някаква баба тика количка, ама ако снимаш от ниско, има петел, изглежда се едно тика петела. Да. Това е реален театър да, кадър да. на Свилен, той е бил по много конкурси. И хората казват, че то стрит фотографията е късмет. Да. И обаче отговор е много е странно как късмета спохожда само най-добрите фотографии. Да, <laughs> те винаги да. са подготвени, те винаги са, те са вложили усилия. А, и това също ми харесва, нали, като сентенция. Сега аз искам да поговорим и за бизнес, и за личностно развитие тук. Може да започнем малко от бизнеса. Те според мен нещата са много преплетени. Първо, а, би ли разказал накратко какво правите точно в... А... Аз всъщност откровено казвам, не можах да разбера на колко компании си си в момента. Само на BGO Software а... или на Astranova и те свързани ли са двете компании, да. ли, освен борт мембър на предприемаческа организация и така нататък. И другите да. неща. И фронтмен на кота 0. <същ> Но аз тия неща съм ги казал в интро. Да. Как стоят сега нещата и какво точно правите? На къде са твоите усилия в бизнеса в момента? Uh... Някои уроци в този живот струват повече, отколкото други. <сък> а, да, <пошнем> от тук. <сък> Интересно, по а, Това, което аз в началото на. Не в началото, на така по-ранните години на кариерата си се опитах да оборя като твърдение, че, че човек може да е успешен на няколко фронта едновременно. <сък> И в първи момент, когато който бизнеса ни потръгна, а, решихме да експериментираме с. А, с различни начинания, да видим какво ще стане. Да. То е малко като Маймуна с калашник. <laughs> нали, тръгват някакви средства, които нали, ти мога да решиш какво да направиш. Да. И ако, не си, ако целта ти не са парите, а целта ти е нали, приключението, нали, някакси да видиш какво може да ти предложи този живот. Един вид. Почваш да мислиш какво мога да направиш с тия пари, нека нали, не можеш да ги инвестираш, за да изкараш повече последствия, или пък да разрежеш нали, различни ниши, как работят и така нататък. И... Направихме няколко много различни а, първите 5-6 години. Аз сравнително рано почнах да занимавам с бизнес и първите 5-6 години почнахме активно да се чудим какво друго може да направим. и да се на компания за човешки ресурси. Направихме. Направихме още една компания за тази астранова, която се видяла. Тя да. се занимава с обучение на специалисти в сферата на клиничните проучвания. БГО, фундация направихме, а, Web Академия направихме да обучаваме хора безплатно, още хостинг компания. 6-7 компании направихме. Wow. Защото те, като са навързани нещата, ти имаш чувство, че почти без никакви усилия нали, можеш, Fun. да, да развиваш някакво бизнеса паралелно. А, нещо, което отчитам като грешка, което нали, направихме тогава, е, че си мислихме, че само на късмет може да го докараме, Разбираш? Да има някой, който е сложен, нали, сложен наш партньор, приемно, да. който върши работата. От наша страна има някаква форма на сапорт, нали, защото сме нали, IT компания. Все може да помогнем с инфраструктура, с там, сайта, с платформа, нещо се направи така нататък. Обаче Късмета е там, където шанса да среща подготовката. Нали? Не да, мога да само на шанс. Да, да, нали? Не да. мога да имаш бизнес и да си мислиш, че просто, защото си го направил бизнеса и даваш акъл от време на време, нали? това може да сработи. Нали? Аз да. се надявах това да е кейса и това съм... Може би е възможно, но аз не можа да го пълна в цялото това нещо. И момента, в който наистина разликата беше усезаема, беше момента, в който аз фокусирах на 100% в БГО. М айде не 100%, а 90% да кажем. BGO, И 10% нали, други неща, като ам, една от основните причини е, и това не се спомням, в, в разговора ще препоръчам някои хора, които следя, които казват много умни неща, които много ми харесват и аз ги възприемам като своя веро и ги имплементирам след това в живота си в бизнеса, но ам, Гранд Кардон, мисля, че го беше казал, че то е много лесно. Ако ти в един пазар винаги се бориш с някаква конкуренция за място под слънцето. Да. Ако ти се занимаваш с три неща, а твой директен конкурент се занимава с едно нещо, то е обвис, че той ще е по-добрия от двамата, защото ти, ти разпределяш вниманието си на три, а той е на 100% фокусиран върху това. Да. Така че не бил, от позицията, от която съм в момента, смятам, че човек трябва да е много върсатайл. Mm. Дали, един Добрия предприемач, добрия професионалист, той разбира от много неща едновременно. Но в моя случай, вярвам, че вниманието трябва да е насочено в голямата си част, в едно основно нещо. Да. И имах така в а, допълнение на това, имах възможността да за, се запозная преди време с Джеф Хофман, който е един от основателите на Priceline, което после се става Booking.com. Oh, wow. От много известна личност. Виж го много, Котин беше българ България за няколко дена. има възможност да прекарам време с него и той ми беше казал тогава в един от разговорите. Аз съм серен предприемач. Аз не съм паралелен предприемач. Много добре звучи. И това е един от най-добрите съвети, които съм получавал. Защото, вика, аз ако съм серен предприемач, аз правя един бизнес, завършвам го правя следваш бизнес, действам го, завършвам го, следваш бизнес и така нататък. Ако съм паралелен предприемач, това означава да правя някои неща едновременно, което, нали, той ми казва, че за него също не е проработил. Да. И той това казва, че когато някой ми се обади и ако в момента продавам самолетни билети, когато някой ми се обади и ми каже, аз имам страхотна идея, аз му казвам, тая година или в момента занимавам само с продажба на билети. Ако твоята идея че ми помогне да продавам повече билети, заповядай ела да говорим. Да. Ако обаче няма да ми помогне да продавам повече билети, убеди се с една година. Okay. И това е страхотен начин, когато правиш бизнес, да откланяш оферти да, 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 <също> в същото време. А, защото ти като човек се с бизнес, постоянно има хора, които могат да навържат 2 и 200 кажат, нали, аз ако нали, а, направим някакъв joint venture или да, покуси, да, да. вашето предложение го съберем с нашето, може да се получи нещо и така нататък. Без зазнаения да човек това му е стратегията. Да. И когато се фокусирам върху едно нещо, е много лесно да отсяваш нещата, които ще помогнат да стигнеш до точката, до която си тръгнал или няма. Yeah. Това е моето верю. Някой може да каже обратното и да е прав също. Разбира се, всеки си има, но да, това как да кажем не и защо и на кого е добро, добра насока. Mm -hmm. Абе, много е интересно, защото разбирам на много по-различно ниво. Нали? Аз в момента стръгвам с нещо подобно. Добре. Защото ето, нали, то подкаст за мен в момента е сайт Хъсъл, който копира много голяма част от времето ми през останалото да. време правя видеопродукция, правя социал медиа маркетинг, те са две неща различни, които аз обединявам в едно имам да. И постоянно виждам, тук мога да направя и това, да. тук е онова. Някой клиент иска, ама сега ти ми направи много хубаво видео, много хубава реклама, трябва ми сайт, Дай да направим сайт. Да. Ти виждаш, че мога да правиш пари, виждаш, че мога да направиш бизнес, трябва да ти партньор. Да. Много е, а, много е готин, твой съвет, но над какво сте се фокусирали в такъв случай в биджио в а, момента? Ние почнахме. Единственият начин да започнем бизнес без външни инвестиции на времето, беше да почнем като аутсорсинг компания. Да. И това е направи. А Почнахме с а, един клиент от Штатите, а, който един българен работеше за него. Тук със сигурност има шанс нали, на с цялата работа, но реално нашата компания, BGO, тя съществува от 2005 или 2006 година. Ще излъжа, когато моят съдружник я основава, и тя се занимава с а, няколко вебсайта. Имаше нали, един за продажба на, на машини, другия за блок за автомобили и така нататък. И в началото, когато аз влязох в компанията, компанията се казваше BG Outsource. <сълх> това, това, маркетинг издържано име. да, аутсорс BG и а, се занимаваше и с на тия сайтове. Имахме един клиент, с който някакъв чат пат му правихме някакви неща по сайтове, такива древни неща, но голяма част от приходите на компанията, които бяха нали, малко в този момент, идваше от продажба на реклама на тия сайтове. Да. <сълх> и, и, аз, аз винаги съм знаел, че ще се занимавам с частен бизнес. За мен не е имало аз никога не съм се чудил дали ще работя някъде или не. Нали? Mm -hmm. Някакси винаги съм го знаел. Да. И най-вече защото съм знаел, че никой няма е да търпи да на работа много дълго време. <сък> И... <сък> <сък> И... В един момент, когато нещата така понабраха малко скорост, ни почна да взимаме нали, други сайтове, нали, то си беше сайт хъсъл нали, при всички положения. Аз и съдружника ми работихме нали, в този момент, имахме се работа и така нататък, обаче има трима човека, които работиха с нас, един на пише статии, и другия беше дизайнер, третия цъкаше там по вебсайтовете. И в крайна сметка, в един момент нещата се разраснаха малко по малко и аз в първият момент, който оставаха там някакви пари, след се потим заплатите, реших, че е крайно време да напусна работа и да почна да занимавам с това. Фултайм. да. Time. И точно 20 дена преди да се роди сина ми тогава, предприех oh. това решение. Да, декември месец, той е роден в края на месеца, аз в на началото на месеца на, напуснах на, на, на работа. И от 2012 година, 1 януари, реално погледнато, вече си бях нали, self-employed. Да. И почнах да ги развивам тия сайтове и положихме доста усилия на ли, да продаваме реклама, контактвахме някакви спонсори и така нататък един ден, три месеца по-късно, но ние работиме сериозно. Нали? Полагаме усилия. Нали? Това е във връзка да. с първото нещо, което говорим. Полагаме усилия. И в един момент, когато натискаш, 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 натискаш и, и един много така... Пау Роджерс, каза, ли, мой добър приятел, препоръчвам, който го да слушат този подкаст, дала. Google не е изключителен капацитет. А, много готин човек. Аз правя ни въпроси им задавам на повечето интелигентни хора, които познавам. Събирам се информация, ноу-хау, да. правим такива мини-интервюта, което е по-скоро разговор като това, което правим с теб, да. но предварителни въпроси. И един от въпросите, който му задавам е каква е тайната на успеха. И, и, той ми каза нещо, което също много допълва това, което говорихме, че when the universe sees your determination, it gives up. Окей. Okay. Лудните когато Вселената види, че ти наистина си ударя на нещо и го правиш, нали, тя се предава. Но тя, Вселената е длъжна да те тества, искаш ли да постигнеш нещо или не и да ти сложи някакви препятствия по пътя, за да види, нали, аз бъде, искаш ли го това нещо или просто си мислиш, че го искаш. Mm. А, да. И наистина натиснахме един ден, просто ми се обади съдружника ми и ми каза, абе, съвсем случайно, mm. а, да с мен се свърза един българин, който в Штатите да бъра, работи за един американец, който иска да аутсорсне в България. Да. И пита дали може да се екип от трима човека. Да започнем. Да. Викам човече, дай ми номера му, да му се обаждам, да се разбираме. И тия хора, успяхме да ги накараме, те ни пратиха пари напред за първия месец пари, примерно не помнят, там 10 000 долара или какво беше. За да имате за заплати. Ние с тия пари, аз намерих офис, обзаведал го, намерихме хора и почнахме работа. Разбираш, ако не бяха да. тия хора, нямаше да сме, нямаше да седя днес като нали, управител на тая компания. Да. Започнахме работа и от там нататък, нали, почна едно влакче на ужасите, нагоре-надолу, нагоре-надолу, но, но, почна от някъде. Нали, това пак е доказателство за тази ми теория, че нали, да. ако натискаш достатъчно, в един момент се отпушва от някъде. Разбираш? Аз натисках в посока да продаваме реклами и да разрасваме тази мрежа да продаваме реклами, а то излезе заечето от аутсорсинг. Ти не знаеш, Три? че това ще правиш. Нямах никакъв. Винаги съм си мислил, че е нещо, което искам да се занимавам, защото виждах, че има бизнес и пари в цялото това нещо. Да. Искал съм го, може би съм го вербализирал по някакъв начин, но не работех в тази посока точно в този момент. Работих в друга посока. Да. Но нали, когато човек е достатъчно ясно с желанията си и може да ги каже на глас, тогава вече наистина почва да се случват неща, които да ти помагат да сбъднеш желанията си. Да. Обаче, според мен, за мен лично е много важно аз да мога да имам кристално ясна визия за това, какво искам. Да. И тогава на принципа неведоми са пътчетата Божии. Ако полагам нужната количество усилия, аз знам, че нещо ще се случи, за да ми помогне да реализирам целите си. И така почнахме. Следващите 10 години правихме аутсорсинг. нали, трима човека, четири човека, пет човека, 8, 10, 15, 20 и така нататък. С такъв скромен растеж. Дали, никога не сме имали такъв растеж дабл, 50%. Да. Винаги 20%, 25%, 30%, тък, тък, тък. Което според мен беше услуга за нас, тъй като това ни позволи някакси да се чувстваме комфортно на всяко ниво преди да стигне на следващото, да, което да, помага да се с състейнабъл бизнес. Да. Защото повече хора искат днеска да почнат, утре да са супер успешни, да. ама знаеш ли как да го хендълниш успех? Mm -hmm. То не има е та правото. Нима, това е да. нещо, което могат да е, тотално, нали? Едни много пари или много власти или много връзки без да знаеш как да управляваш такъв ресурс със сигурност, айде да не е със сигурност, но... Шансът е много висок, да. че ще си навредиш. Все едно някой е взел книжка и да му дадеш Ферари да кара 400 кон. Да. шансът да се бусне е много висок. М и в един момент а, осъзнахме, че не искаме да, да се занимаваме с всичко. Искаме да се занимаваме с нещо, което създава голяма добавена стойност в обществото. И това беше дигиталното здравеопазване. Да. И нашия начин реално да оставим отпечатък в света, в който живеем, е да допринесем за трансформацията от аналоговото здраве, което последните 11 000 години там, от както съществува човечеството, здравето е било аналогово. И сега да. в момента се намираме в един период, в който това нещо, което е било аналогово толкова дълго време, изведнъж се дигитализира цялото нещо. Да, да, така е. И това според мен е много съществено събитие в човешката история. Защото здравето е най-важното нещо за всеки. И в същото време, здравето и здравеопазването и всичко свързано с, с а, здравето претърпява една метаморфоза и става дигитално. И това е много-много съществено събитие в човешката история в исторически аспект. И ние искаме да допренесем възможно най-много за тази кауза. Добре. много яки неща каза. Започвам. Да, убеден съм. Проблемът е, те някои хора ми са дразнат като вода, че забивам и говоря бавно. Проблемът е, че ти тук що каза толкова много важни неща, че аз искам да те питам около 30 въпроса. Да, ще ги разбием. Но, нека да видим това. От бизнес малко на здраве, пак ще се върнем на бизнес, те е много свързано, защото ти искаш да бизнес, трябва да си здрав, трябва да си, според мен, да имаш събрая да. бистър uh, рум да имаш, адекватен, ден след ден uh, и така нататък. И пред, в, в саундчеката uh, питах нали, за някакви какво, uh, и тренировки. Ти кава, че от една година три пъти правиш силови тренировки, да. сутрин е деш, нали, шейк, да. uh, правиш кардио за да си подсилиш сърцето и така нататък. И така нататъка. В същото време софтуера, който нали, компанията, която развиваше цяло в дигитално здраве, отишла. Какво значи дигитално здраве? Какво значи как, това как, цялото нещо? Как, ще ми го обясниш? Ние решаваме два проблема. Едното е компании, които не знаят как се разработва софтуерен продукт и имат нужда някой да дойде и да им направи продукта или да им помага да си правят продукта. Някой да дойде с ноу-хауто как се разработва софтуерен продукт с специализация в сферата на здравеопазването. Да. А? и другият проблем, който решаваме, е компании, които имат вътрешни отдели, знаят какво правят, обаче нямат капацитет. тях им трябват хора, които да им помогнат. Да. Обаче не им трябват просто нали, хора, на то звучи като някакви мозъци, нали, плъгне този мозък нали, тук и да ми създаде такова количество output. Хора, които са натренирани, хора, които са... Някой се грижи за тях. Да хора, които са мотивирани, хора, които допълват екипа на компанията, така че те да могат да се направят а, продуктите, които вече са нали, в пайплайна, които вече са в процес на разработка. Това са основни нещата, които правим. Разработваме софтуерни продукти за клиенти и им помагаме от страна ресурси също така. И не на последно място разработваме и наши продукти. Да. Вече сте yeah. тол достатъчно големи, че да можете да правите и това, нали, и, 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 и да играете на тях. Ами, фа... почнахме като, когато не бяхме достатъчно големи. <laughs> <laughs> Истината е, че нали, това е едно от нещата, които почнахме да правим също тогава, в този период, който казах в началото. Да. Yeah. А, но не съжаляваме по никакъв начин, нали. Всеки си има път, по който трябва да мине, така Absolutely. ли, иначе. нали, това беше наше. Така да. че ако се върна назад, не бих променил нищо, защото дори в някои начинания да не са били толкова успешни, колкото сме искали, да. винаги е имало нещо, което сме научили в процеса и нещо, което ни е помогнало да сме по-добра версия на себе си днес. Да. Да. Добре. Сега. Разбирам малко по-добре нещата, които правите. Uh -huh. а, мисля, че за зрителите е интересно, нали, да, да премесим тази стойност, която даваме с това, какво ти точно правиш пеграунд и, и компанията, която управляваш. Само тук да кажа още нещо, защото да. мисля, че е много важно. Разбира се. Всеки, който. Е нещо, което разбрах доста късно в кариерата, си ми искаше да го осъзная много по-рано. А, добре, това е добро. А, когато човек може да отговори ясно на въпроса защо правя това, което правя, да. защо искам да имам подкаст, защо искам да управлявам IT компания, защо искам да съм фитнес инструктор, защо? Да. Нали? Да. И когато нали, махнем парите от уравнението, да. тогава човек може да се направи стратегия. Да. А когато имаш стратегия, стратегията е изкуството да казваш не на неща. М да. С други думи, ако аз имам стратегия да стана фитнес инструктор и искам да помагам на мъже, средна възраст, които имат някаква травма, например на коляното, нали, искат да се възстановят, травма и се вкарат в форма. Това ще ми помогне да отговоря на въпроса: искам ли да работя с тинейджърка, приемо, която е момиче на 19 години, са съвсем различни нужди. Абсолютно, да. Дали, ако аз съм наясно, че искам да помагам на мъже, които са преживяли някаква травма, нали? физическа иска да се възстановят и да поддържат добра форма, въпреки травмата, това ще ми помогне да знам какви знания трябва да натрупам, това ще ми помогне да, да знам кои неща, които биха ме разсеяли от оригиналната ми цел, трябва да отсея. Да. Стратегията е изкуството да казваш не не е изкуство да казваш да. Фокус. Фокус. Това Start with Why на Саймон Синек. Да, да. Силна книга, силна концепция. Мисля, че отнема доста блъскане, докато човек разбере аджеба защо you have to start with why. Не е нещо, което го, според мен, което го прочиташ. Аха, трябва да започна с защо. Почвам да no. задавам въпроса защо. Трябва да се блъскаш, да си чупиш главата и, и и едва след това да се кажеш, добре, сега напълно разбирам нали, каква е концепцията, която стои зад принципа, заложен в тази книга. Тоест, можем да почнем без да знаем точно защо, ама като поработим, поплъскаме си главата, в един момент ни изкриста, изкристализира. Това ли искаш да кажеш? Да, правилно ли да да, разбирам? Да. Много хора, които занимават с бизнес, познавам, които са почнали с едно нещо и са завършили с нещо съвсем различно. Да. А е. а, специално при на бизнес, най-често най срещаното а, как скава, възражение или там оправдание, така, така ще го кажем, така, да. е, че искам да го измисля перфектно и тогава ще го почна. Да. Това е, абсолютно. според мен, сигурен начин да никога да не почне човек <laughs> да, или да, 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 да. супер много възможности. Да, така е. а, друг един принцип, който пак същия Пао Роджери ми каза. Пауло Роджери. Пауро Джери. Google that shit. Да. <рък> Горещо препоръчвам. <рък> Добре. А, Роджери казва, той го е чел в някаква книга и ми го казал, нали, чрез него си до мен просто. От Питер Питър Дрекъл ли го беше казал, не знам, ще излъжа, но че правилният принцип в, в бизнеса е не е, Ready, aim, fire. С други думи да се да, да, приготвиш, да. да се прицелиш и тогава да стреляш. Uh, ready, fire, aim. приготвяш да. се, стреляш и за втория шот вече се, се прицелваш нали, по-добре, по защото след като стреляш вече ти си ангажира, нали, няма връщане назад. Нали, това протакане на започването е това, което убива най-много мечти и идеи нали, още да зародиш. Да. Но знаеш колко хора съм срещал, ето от 10 години имам една идея за една апликация. Да. Да, да ти я кажа. Набързо. Как може да ме ангажираш, мен? Как можеш си мислиш, че аз ще проявя интерес, когато ти ми обясняш, че от 10 години мога да направиш едно нещо. Да. ми кажи, хурма е една идея. И сега преди малко какво ще кажеш. По-добре. По-добре, отколкото да кажеш на някой, не на мен, конкретно, на някой, да кажеш, от 10 години имам една идея. Да. Обвис Нали, не си способен да екзекютни, нещо ме имаш от 10 години, не съм правил да. нищо по въпроса. Затова този страх от непознатото и този страх от провал. Ако имам вълшебна пръчка и нали, мога да помагам на хората, които искат да занимават с предприемачество и с бизнес, нали, това биха първите две неща, които бих махнал от съзнанието им, защото те са и много нерелевантни. Нали, и Страха от провал. страха от провал, страх от неизвестното. Не. Това с провал е Jesus Christ. Не. Как ще дефини... Аз предния епизод, а... не, по... не предния, преди два-три епизода говорихме за провала с да. една а, дама. Да. Как гледаш ти на провала? Как ще го дефинираш? Какво значи за теб провал? Аз само ти кажа нещо, което не сте чували хиляди пъти от не, всички ще... други източници. Да. да истината за тия неща е, че наистина трябва да минеш през тях, за да осъзнаеш. Нали, защо хората казват, че, нали, казват нещо. Да, така е. Факт. 100%. Според мен от опита, който имам, провал е неизменна част от прогреса. Да. Както едно детенце, за да проходи, трябва да падне безброй пъти, да стане, да се изтупа и да продължи. Нали, по същия начин, всяко нещо, което захващаме, нали, ако искаме да прогресираме, трябва да приемем, че има успехи и неуспехи. Да. И неуспехите в началото са много повече от успехите. Да. Това е, според мен, концепцията, която ми се искаше аз да знам нали, по-рано. Въпреки, че аз съм преде като цяло и нали, действам. Да. Такъв имам вътрешен драйв. Да. Е. А... Може да псуваме във вашия ефир. За тук може да. Да. А... Една от най-хубавите концепции, които съм чувал а, uh, някой ми е казвал е за предприемачеството, че предприемачеството е фак, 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 yes. Фак, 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 yes. Фак, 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 и така нататък. Да. И въпросът е на кое е фак си? не да. на кое е yes. Да. Yes има, ако имаш достатъчно фак. Да. И от тази гледна точка, нали, провала е, са тия факове, са провал. Нали, пробваш нещо, не става, пробваш нещо, не става. Много чест предприемачеството трябва да пробваш 10 неща от моя опит. И 11-то проработва. Нали? Първите 10 да. не сработват. Нали? Това е провала. Нали? Което има нали, значението на думата то е провал. То звучи като някакъв ужас. Да. Нали? Ако думата беше някаква много по-благозвучна и много по-лекичка, може би да. хората нямаше да се плашат. Толкова. Така така, много. да продължим с останалата част от подкаста, се включвам отново, за да ви. Припомня, че този епизод е спонсорен и да ви предам посланието на моите спонсори MarketStar Star България, които търсят своите нови попълнения за техния екип в София. Market Star е лидер в сферата на продажби за технологични компании и е на пазара вече повече от 35 години. Софийския офис се разраства, Софийския офис се разраства и има нужда от нови хора. Ако искаш, ако ти искаш да се развиеш в сферата на продажбите, да натрупаш опит, като работиш за световно известни клиенти и като привличаш бизнес и развиваш бизнес умения, а не като просто попълваш таблици в Excel, ако искаш да развиеш умения и да станеш по-добра версия на себе си в тази сфера, то може би това е страхотна възможност за теб. Отвори LinkedIn, виж MarketStar България, аз съм сложил описание в линка, разбира се разцъкай свободните позиции и кандидатствай. И напиши, напиши в описанието, че идваш от подкаста. И може би това ще е най-доброто нещо, което ще се случи за теб. Надявам се, несна силно се надявам. Толкова много се надявам този подкаст да помага на хората да развият потенциала си, че не мога да си представиш. Така че, do it и благодаря ви за разбирането с прекъсването. Този подкаст се случва заради това, че вече има спонсори. Ако искаш да го подкрепиш, знаеш как, можеш и да ме спонсорираш. Приятно до изслушване. Всъщност ти имаш ли някакъв любим твой провал, човек? Има ли, има ли, нещо, което любим, любимия ти провал? Имаш такъв пример, на който си кажеш добре, че се провалих тогава, освен всичките? Може да не отговаряш на този въпрос, малко е тъп. Честно ти кажа, в момента не мога да се. Да, да. Не заради друго. Отдавам го на това, че сравнително рано осъзнах, че това, което ти казвам, провала. Да. И ми направи впечатление, още първите години, като почваме да правим бизнес, ми направи впечатление, че има много ситуации, в които нещо се случва и аз почвам да се за тях. Нали? Как може да това да се случи, всякакво ще правим, нали? почвам да го мисля. И в един момент, поглеждайки назад, осъзнах, че не е имало нито една такава ситуация, в която след това не съм се обърнал и съм си казал, бах ти добре, че така стана. Нали? Нито една! Да. И може би след една-две години на такъв опит, аз бях такъв, добре бе, ма, стана, става, тук има патърн. Да, очевидно има патърн. И това е, по... и е поредната ситуация, в която нали, нещата се развиват не така, както нали, ние сме искали да се развият. И след това нали, идва момента, в който съм се казал добре, че така е станало. И като го видях това нещо, и след това почнах да го прилагам това знание в различни ситуации. Когато нещо не се развива по начина, по който искам, почнах да си казвам по-скоро да подхождам с любопитство. Да, да видим сега какво ще стане. А, какво ще, произ... какво ще последва от този развой на събитията? Да. Това беше момента, в който аз спрях да гледам на това като провали. Просто като поредния опит, как нещо... А, поредния... Не опита, как се казва... Поредния начин, по който нали, виждам, че нещо не се прави. Да. Но това винаги в последствие води до нещо, което в крайна сметка а, ми помага да стигна до, до, до крайната цел. Mm. Просто приемам, че първите няколко опита да направя нещо може да не се получат. И когато наистина нещо не се получи, се казвам аха, окей. Okay. Аз мисля, забелявам, че хората, това което по ги спира да правят бизнес е, че си мислят, че ще имат някаква романтична идея mm. или ще изведнъж се открият призванието. И докато са млади и е момента сега да се провалят, колкото само е повече всеки ден. Намират някаква работа, изкарват някой лев, нали, гадженца, тую, ну и... и... после остаряват и вече са толкова, напълнени с такива утвърждения и спирачки в себе си, че вече пък тотално нали, се отказват. <съкълзвър> Но чакат нещо да стане. И сега забелявам, че в разговора ти казваш, нали, правене на бизнес, правене на бизнес. Ти ä, преди да почнеш да развиваш софтуерна компания, ти Пишеш ли код? Писал ли си код не, или. Не, не, не. Аз съм. Но... Много нетехническа натура. Да. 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 Имам съдружник, който е. Мастър. Да. Абсолютен. Може би един от най-добрите в България и не само. Да. А, нали, няма такъв бизнес. Няма как да правиш такъв бизнес без да имаш. Ти да си такъв човек или нали, да имаш да. такъв човек, но. А, ние, хората, сме създадени да оперираме заедно. Точно. Нали. Ние сме групови. А, Живо, стадни животни, нали, образно казано. И, и най-често успеха пряко зависи от това как се сработват хората в един екип. Да, сам не става. Сам не става. Мисля, всичко в природата нали, показва, че противоположностите, противоположностите, се допълват. Да. Те не се привличат само. Те се допълват. Вярваш ли в това? Абсолютно го вярвам в това нещо. М мислиш ли, че трябва да търсим хора, които са близки като нас или трябва да търсим хора, с които, кои кои по нещо се различават и да колаборираме с тях по някакъв начин. Къде е баланса? Защото мисля, че точно тази книга в принципи имаше пример с такива, дето един екип са създали и хората си приличат, но в това, че си приличат и двамата заедно си казват, о, тази идея, супер, да, брат, супер, и ние сме такива хора, не виждат кое им пречи. Да. А, ти това ли изповядваш твоята работа а... Хората по презумпция сме различни, на нали, всички. Да. Има някои хора, които попадаме в определени категории, такива personality types. Да. Нали, ще кажеш, примерно, екстроверт, селс, селс, човек. Нали, Като се представиш селс човек, нали, някой, който е занимава с продажби, нали, винаги мислиш такъв екстроверт, лала джия, говори много, философства, обича да, да излиза, хапва да. пива, нали, живота го дърпа като цяло. Така, нали? така истината е, че във всяка от тая групи, във всяка, от, във всяка от, тези категории, нали, има много подкатегории хора. Абсолютно. Това, че някой е екстровертен, не означава, че се прилича с други екстроверти Абсолютно. Някакъв начин, нали. Това, което аз мисля, че ако искаш да видиш 100% от една картинка и ти с твой тайпи, твоите сензори, които имаш, така, така казвам, нали, можеш да видиш горната половина, да кажем от 50 до 100. Да. Ако се с хора, които са сходни на тебе, вие няма да видите цялата картинка. Вие се ще виждате, всички ще виждат през една и съща сходна през лупа, нали ще гледате, през, да. а, на живота, ако щеш. Да. Обаче, ако в твоя екип има хора, които са пълна твоя противоположност, това са хората, които виждат долните 50%. Да. Процента. да. И само ако работите заедно и ако си имате доверие един друг и проявявате разбиране, защото това е най-трудното. Нали? Как, да, как да се научиш да разбираш да работиш с някой, който е пълна твоя противоположност? Много е трудно, да. Само тогава може да видите цялата картинка. Но вие трябва да си вярвате до степен, до която, когато аз, приено, аз виждам синьо, а ти не виждаш синьо в палитрата, ти Абсолютно. виждаш червено, зелено и така нататък. аз виждам синьо и ти казвам, това е синьо. И ти поглеждаш и не можеш да видиш, че е синьо, защото ти нямаш такива сензори. Ти да ми вярваш до степен, докато какъв окей, това е синьо и синьото трябва да има такова отношение към, към синьото. Затова перфектният екип, според мен, е изграден от хора, които са различни, за да може да се види целият спектър. И нали, между тия хора трябва да има доверие, за да може, когато ти не виждаш нещо, а друго вижда, да знаеш, че да. той ти говори истината. Да. Трудно е как става схемата с доверието обаче? Защото много често е единия дори да е доверчив, другия да е костели в орех. Как става схемата с доверието според теб? Трябва ли просто да се доверим? <сълес> доверието според мен е много зависимо от бекграунда на човек. Ако някой и от историята му. Mm. Ако много си бил лъган, da. няма как да си много доверчив. Да. Али, винаги ще си имаш едно ново. Mm. Доверието според мен отнема време. Винаги. Да. А и в екипите специално на работа е нещо по което върху което трябва да се работи. Да. Не, не е нещо което просто се случва. Нали, лидерите на тия екипи трябва проактивно според мен да работят, за да може да има доверие между, между различните членове на този екип. Да, обучения, ако щеш тимбилдинг игри, а, работа по съвместни проекти, където нали, успеха на проекта е директно зависим от това хората да са сработват да. и да колаборират. Нали, това е нещо, което отнема време. Да, така Доверието има а, нали, като, като фактор има един контрапункт и то е риск. За други думи, колкото по-високо е доверието, толкова по-нисък е риск. Колкото по-висок е риска, толкова по ниско е доверието най-често. Поне аз така гледам нещата. Поне с, а, нали, с, виждам го с клиенти, с които работим. Нали, когато си вярваме много, нали, риска е нисък, mm. защото ние работиме заедно с, да. с клиента. Когато обаче в самото начало на релейшншип, още не си вярваме нова компания, те не знаят как работим точно нали, на фасон го докарваме, на приказки го докарваме, обаче предстои да види нали, нали, да дали в работата си сме това, което прокламираме, че сме. Да. Доверието е ниско и риска е по-висок. Да. Но ако работим по увеличаване на доверието, риска винаги ще спадне обратното. За да увеличим доверието, какво трябва да направим? Освен да, да си изпълняваме обещанията, да работим за работа. Еми, да, те са. То е human-to-human -human interaction. Нали? То, няма тубива, значение дали става въпрос за съседа ти, с който живеете на един етаж или с някой в, на работа. Доверие се изгражда с време и доказваш, че си тръсвърти. Да. А разбирам, че твоя партньор е човека, който е бил по-технически, ти си по-нетехнически. Каква е думата да. другата? Знам. Бизнес. бизнес. А, ти мислиш, че бизнес е изкуство? Ето един такъв въпрос да питам. Пак общи приказки Цветанка, Ризова, ама имам и други въпроси. Мисля, че изкуство до степен, до която има... Нали, Може да му хванеш цаката, ако имаш достатъчно опит. Да. да видиш кое работи и кое не работи. Да. Да се научиш как се уволняват хора, как се наемат хора, за какво а... да гледаш, като ги наемаш, Къде започваш нов проект, нали, как трябва да се постъпва, какви метрики да залагаш на екипа, как да мотивираш хора, как да уволняваш хора. Нали, това са все неща, на които, ако имаш достатъчно опит и се интересуваш нали, проактивно по въпроса, можеш да му хванеш цаката. Да от тая гледна точка е изкуство. Не, всяко изкуство нали, има същите характеристики в крайна сметка. Ако да. правиш достатъчно дълго, почваш да му фащаш цаката. Да. Хората, които не се занимават с някакво по-абстрактно изкуство, не абстрактно рисуване или музика или... Ти си мислиш, че е някаква магия. Не е магия, брат. Човека е свирил 100 часа, научил да. се как се свири, знае как е да, да, натиска, знае как... А... Дай да, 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 дадеш някакви съвети тук на хората, които и на мен, които искат да правят бизнес. Така. остана така половината някъде от подкаста, но ние ще говорим по-късно. После... Ще се поглеждам часовника без по -навик. А, Не го погледна. То, аз, аз, го гледам постоянно, <laughs> постоянно. тук имам три часовника там, тук, там и на камерата. Постоянно okay. гледам. Не се представя. А, това е моята работа. Аз съм сега тук крафтмена. Уж. <laughs> Въпросът е как се да. възприема. Да. А, Нашко, сега ще питам друг въпрос. Да. Това е изкуство. <laughs> Има една дума и кигай, чуваш ли сега? Да. А, където значи намери нещо, което обичаш да правиш, нещо, в което си добър, нещо, което ти изкарва пари а, и нещо, което е полезно на хората че това беше за чета ги тия неща и това е твой кигай. Да. Аз мисля тия дни на тази тема. Мисля на две думи. Икигай и другата е Кайбашеско Каломач. <laughs> <laughs> мисля на тия две <laughs> думи. Да стана шегата. Какво мислиш ти за това нещо? То е пак философска абстракция, ама ще пък да си направим философски подкаст. Да. Мисля, че това е възможно е ли, някаква японска простотия, която да продават книги, които аз примерно съм си е купил. И ти намерил ли с твойки екигай, Защото хората много ги интересуват това нещо. Аз виждам, а, да. че много ги интересува хората, които слушат и си говоря после с тях. Много ги интересува, някакво призвание да намерят смисъла на живота. Да, Пък да. ти правиш бизнес, нали? То бизнес е просто платформа. Нали? Ти в един бизнес мога да се занимаваш с хиляда различни неща. Точно, това е се надявах нали? да кажеш. Да. Така че бизнесът е платформа. А, какво мисля по въпроса? Мисля следното. Умни хора са ми казали, чел съм го в книгите, от опит знам, да. че когато правиш нещата, за които си създаден, то те зарежда с енергия. Mm. Когато правиш неща, които не са ти присъщи и не са точно твоето нещо, то те разрежда. Да от енергията, която имаш. С други думи, едното го правиш цял ден и се прибираш вкъщи вечерта надъхан до безобразие. Ще се пръснеш. То те зарежда с енергия. ти не се чувстваш изморен. Hmm. Когато правиш нещо друго, което не е точно твоето нещо, ти се прибираш с капан. Защото той ти изпива кръвчицата. Това нещо. Изпива ти енергията. Така човек може да разбере според мен за какво е създание. Аз когато работя с някакви колеги, нали, се опитам да им помогна нали, да се развиват нали, personal на development, един вид. Нали, това е винаги първото нещо, което, с което почваме. Нали, кое е това нещо, което те зарежда с енергия? Кое е това нещо, което ти точи енергия? Това е едното. А, естествено, че в професионалната практика ще има и особено пък ако някой трябва да се занимава с частен бизнес, не малка част от времето трябва да се занимаваш с неща, които не са ти любими, не са ти пресъщи и така нататък. Да. Но успешните хора те разбират от всичко. По-малко. Генералисти. Генералисти. Това, което Макс каза миналия път. Да. Макс е специални поздрави. Къде да е му пратя поздрави е, на Макс? Е на Макс. <същ> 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 Той го каза тогава миналия път, че нали, с, в подкаста, нещо, което нали, много сме си говорили нали, с него. Да и други успешни хора съм, а, а, съм говорил с тях и всички наистина имат много интереси различни. Много интереси. Те разбират от, от космически кораби до перални, през програмиране до те да знам, биткоин. Пране на мед. А, така. Да. А, и красотата на това да се занимаваш с частен бизнес, свой собствен бизнес, според мен, е това, че Можеш така да се нагласиш схемата, че в крайна сметка да се занимаваш с това, което ти искаш. А така. Ти да си разбрал какво е? Не? Да. Ако знаеш, къде ти е силата, аз обичам, примерно, е такива разговори, мога цял ден да си говоря, не да, да се мъдрости. Няма проблем. Няма проблем. Да. Някой друг човек, половин час такава да среща, той се чувства като парцал. Да. То е много ясно, че един е създаден за едното, другия е създаден за друго. Да. Презентации, комуникация с клиенти, надъхване, мотивация на, на хора. Голяма картинка. Нали? Това е моята сила е да виждам голямата картинка, аз много Там, където хората виждат дървета, аз виждам гора. Да. Поглеждам и виждам гора, аз нямам око за детайл. Да. Много хубаво, че окажеш такъв ентусиазъм, че нямаш коз за да детайла. Защото аз мисля, че, извинявам, че те прекъсна, Не, но за окото за детайла, мисля, че хората са го поставили на пиедестал и са решили, че това е най-важното нещо, да имаш око за да Аз също нямам коз за да детайла. И съм... понякога виждам детайлни неща, но понякога... Да. Прома... А, свършваме подкаста, питаш ме за къфецата на дънките ми, най-вероятно няма да отговора на въпроса. Да, Но какво да. е усещането на, в мястото, което съм бил? Нали? По-скоро, нали, на... ако ме питаш за емоции, за усещания, нали, мога да ти дам много детална картинка. Да. Но всяка, коя е била книгата, която е била... До... Каква е марката на фотоапарата ти? тая. Та е. да довърша на това, Извинам, което говорих. Търкъсна, да. Моя икигай е свързан с тези неща. Но неизменно човек трябва да работи, когато имаш частен бизнес, да работиш, да полагаш усилия, за да заслужиш. Да. Да се занимаваш само с нещата, които искаш. Да. А, защото в началото, нали, като правиш частен бизнес, ти за да можеш да научиш някой да прави нещо по-добре от тебе, нали, трябва да. или трябва да го привлечеш, този човек, да, да дойде в компанията и ти като водиш разговор или интервю с него, нали, трябва да имаш някаква компетенция по въпроса. Да. Нали? Да, точно. За да можеш да му продадеш нещо, което на него му е важно. Да. Нали? или трябва да се научиш да го правиш до някакво ниво, където да научиш някой друг да го прави след това по-добре от теб. Да. Верно Интересно. Все пак, дори да правиш нещата, които те зареждат всичко, нали, според мен, нали, е, все някога се изморяваш, нали? трябва да спиш и да... Да. <laughs> да и вечер пак може понякога да се изморен. Не знам, ти може да кажеш, че може никога да не си изморен, но... Ами, е това което малко по-рано говорихме с тебе за физическата подготовка и за здравето да. като цяло. Да. Онеден ден гледах в Инстаграм, следвам най-различни. Чакаш ли тива? Instagram? Цъкам Инстаграм, обаче съм си фолвам само някакви такива бизнес майндс, хора, на които да, се възхищавам. Е, и целият ми фит е с такива неща. Аз като си въртя Инстаграм, това аз не гледам а, мадами по бански и някакви здрави това е Схемата човек има not interested и ти да, само яки да. яките неща. Да. Само яки неща, аз 20 минути скровам и се надъхвам до безобразие това и взимам е неща, които взимам и прилагам в една бизнес. Да. И гледах. А, имаше едно клипче с Някакъв тип, който даже не го знам кой беше, да. но обясняваше някъде, говориш в някакво интервю, как човек може да има кариера, бизнес, релейеншип, деца и така нататък, но всичко това стои върху един фундамент, който е здравето. Реално погледнато, ти може да махнеш, пази Боже, дали, от тия неща едно или повече, и човек ще продължи да съществуваш, продължи да може да прави другите неща. Обаче, ако махнеш здравето от уравнението, всичко отпада. Да. Всичко отпада. С други думи, ако вземе тази логика, за всеки един човек би трябвало да е най-важно да се грижи за здравето, защото това е енейбълъра, който ще ти помогне нали, да правиш всички останали неща. Да. И от тая логика, това, тая логика, това да се наспиш, би трябвало ти е не по-малко важно, да не казвам по-важно от това да изпълниш този таск. Да. Сега. Да. Не казвам, че човек не трябва да се изпълнява на тайм Тай менеджментът е вече съвсем друга тема. Да. Но това да тренираш, това да си осигуриш продължителност на живота в добро състояние на, на, на физическото и психическото си тяло, така да кажем, да. е изключително важно. Да. Проблема е, че повечето хора, включително и аз в това число, стигаме до осъзнаваме го това нещо, едва когато нали, в един момент видиш, че малко съм му изтървал края вече, Точно. и така погледнеш ей мам, стар аз, как се докарай от това дирижерие? Да Повечето да. хора, с... мъжете специално като са оженят или там като са с гаджосът, първите една-две години нали, почти за завършително Да. Има го това нещо, съм го забелязал, аз, аз, аз включително. И минават две-три години и погледнеш в огледалото и се казваш, чакай сега какво става. Да. Това не е правилно. И тогава човек почва да се интересува от такива неща. Затова на нашите деца, според мен, ние трябва да им дадем пример, да сме родители, които спортуват, които ядат здравослово, слово, обръщат внимание, да може те да израснат с този менталитет и да няма нужда да го научават на 30 години, примерно, на 40 години, а да го имат по дефолт. Да. И мисля, че специално за България сякаш сега идват тия поколения, нали? Защото да. повечето сме свикнали от едно време. Да няма такова нещо, родител да се грижи. То даже сега в TikTok има много такива мемета, Балкан, и някакви. Да, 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 да. За сутрешна рутина. Еми, като гледаш снимки на нашите родители, как се изглежда на нашата възраст, ще видиш, че ние изглеждаме доста по-добре. Да. Балкан има нещо само. Не. Да. Въпреки, че. По-млади изглеждаме, не доста по добре По-млади, по може би. По По-млади -по е, е ключовото, да. Да. Аз при момент баща ми ме така вдъхновил да тренирам, защото той той върши физическа работа, но да. време на 50 правеше а, коремни възлизания на лоста и всякакви такива щуроти. Разбира се, пуша цигари, разбира се, това го докара до Секу, рак на белия да дроб. Да, лека му пръст, както и да Мисълта ми е следната, защото знаеш какво аз мислих, че говорим много за продажби и съвети за продажби с те, обаче тези неща са не, не по-малко важни. А, човек. Аз съм сега на тема сън. Да много натисна така болното място. Да. Даже съм взел една, взел, жив една, взел една книга. Why We Sleep се казва. Добре. Препоръчам я преден гост на подкаста, която а, Мария Петрова се казва, която каза, че е променила живота. Викам, взимаме, аз не мога да спа нормално. Mm -hmm. а, специално, и това, което каза, че много е важно да свършиш тази ама е също толкова важно да се наспиш защото утре пак ще имаш таск за да. пък сега е време за сън. Да. А, освен проте... протеиновия шейк, за... ти каза, mm. от ня... Кажи пак за закуската, каква беше, защото това го няма в подкаст, хората не да. са го чули. Какво закусваше точно? 70 грама овесени ядки, половин банан, една лъжица фъстъчен тахан. А, а, -а. не ми съм в тахан, извинявай. Окей. Okay. И една доза протеин. Това ти е закуската? Да, свалям от това нещо в блендера. Бжит. Течна закуска. Топ. Течен. Това ми е. Треньорът ми го направи, като ми правеше режим, ми го казва това нещо и толкова много ми харесва, че от тогава не То съм. То си спеял. е вкусно, така. То да. е вкусно и е течно и след това нито ти е тежко, да се чувстваш заситен. Да. Много е готино. Много ми харесва. Само това закусвам вече 2-3 години стана. Да. Има ли нещо друго, което правиш? Какво мислиш по принцип за тия схеми с сутрешна рутина, а, студени душове примерно, да. щороти? Защото нали, всеки ден си закусваш тази закуска. Да. 80 да. години също яде замразен банан, шейк. Всеки ден едно решение по-малко. Продуктивност. Да, да, да. Ти си човек, който е правил бизнес, служители, продажби, високо ниво. Говорил съм с много хора, които да. се кефат на тия неща и много хора, които се. Не се кефа и ми казват Христомолнец и стия, американски бълши брат, съзнае са малко къде живеем, какво правим. Да. Искам да чуя и в този подказ да окажа човек, нали, който е постигнал тия неща. Какво мислиш за това нещо? Значи, първото нещо, което мисля, че всички сме work in Progress. Да. Нали? А, и е наш дълг постоянно да се опитваме да се подобряваме. Защото света, в който живеем, се променя постоянно. Няма как ни да сме на ръба на вълната, ако останем същи хора. Нали, ако искаш да прогресираш и да си up-to-date в света, в който нали, живееш, е твое задължение да променяш навиците си, да се интересуваш, да се опитваш да се подобряваш нали, постоянно, по една или друга форма. Да. А, мисля, че рано или късно в живота на всеки човек идва време, в което той се замисля, добре, какво мога да направя нали, за себе си повече, нали, как мога да съм. Се по-добра кондиция по принцип, нали, физическо тяло, как моят ментал хелт да ми е нали, по-на ниво и така нататък. А... така че тези от нашите зрители, които не са там още, да. нека, се чувстват спокойни. Най-вероятно ще дойде в момента, в който нали, и те ще почнат да правят някакви неща за себе си а, в посока нали, по-крепко здраве в посока, нали, как да се чувствам по-болна. ще почнат да милитират, ще почнат да бягат. Не е въпрос на. Смятам, че. Живеем във не време... Не време. Това, да, това да. вярно, да. да. Вярно, че живеем във време, където хората почват да осъзнават, че тия старите. То М... Не, прищевки, ми казва, да кажа. Нарави. Стария начин, по който ние съществувахме, вече не е актуален. Да. То се усеща във въздуха. Някакси, като... Младите хора особено, нали, всеки говори за нещо такова. Нали, Подобрение, personal development, professional да, development. Да, нали, да. Усеща се във въздуха. Някакси, нали. Ти Кони... го усещаш, човек. Добре, според... може, би, защото, Ако говорим за това, някои хора въобще не вибрират на тази вълна. Сигурно Те е така. А то... Христо и госта му а, са пълни филмари, брат, Може би сме. М може би сме. Що пък да не сме. Що пък да не сме. Да всеки си търси щастието за себе си. Да. Това, че ти си решил да правиш подкаст, в очите на някой, нали може да е то, пък какво се прави на... Абсолютно. Каква беше? Цитанка Ризова, примерно. Да. да. <laughs> нали? по Обаче в същото време ние с тебе днес си изкараме супер. Да. А то същия човек, нали, най-вероятно, няма да, се, заред... няма да получи тази добавена стоеност в днешния ден, която ние ще получим. И то е, защото нали ти си тръгнал off the beaten track и пробваш да направиш нещо различно. Да. Някой ще каже, вие сега, вие сте хейтери нали, с Иван, да. които казвате, че вашия хейтер няма да получи стойност, защото вие го хейтите да. и го Да. Може би, може и така Всеки ли. има правото да си мисли какво си иска в крайна сметка. Да. Но, Но... в крайна сметка резултатите са това, което говори. накажи хейтера с успех. има има така концепция. Да. Нищо няма на три на хейтер, повече от това успех. Така че ако някой смята, че не сме прави, му пожелавам да пробва по него е начин и да успее. Да е жив и здрав и да, да, да успее. И, здрав, ако да. Откол, може и да ме нахейдите в YouTube, защото ми Абсолютно. помага на огурстелна. Да. края сметка, да. се говорим за успеха. А, ти прати поздраве на Макс преди малко. Максима едно много интервю. Ти при Менис ходил ли си между другото? Не, не съм ходил при менис. и съм един от малко хора, които аз познавам, които не са ходили. Сериозно? Да, да. още не са ни са пресекли пътчета, предполагам, че това ще може се Може и да в се пресекат момент. човече. Да, съм слушал много, много, много. А може и да си взел много, може да си взел това, което е от друго място. Е, Макс ми е предал една голяма част от мъдростта, 100%. която е научил там. Или сме говорили по въпроса и аз съм взел нещата, които са ми харесали. Да, 100% за слушателите, които се объркаха в контекста. Епизод май 28 или 29 беше Макс Бакоян. Там говорим за семинарите на Менисо Сирия, пък аз съм говорил много пъти за тях. Но, Макс има едно интервю с Менис, много готино. Да. Аз заради това отдях на семинара, заради mm -hmm. това интервю. И той го пита Менис какво значи за теб успеха и ти успял човек ли си. И сега аз Макс не го питах, ама теб да те питам. Какво mm -hmm. значи? Защото много пъти използва вече думата успех. Дай да сложим една дефиниция. Какво за теб значи успеха? И ти, успял човек, ли си по тази дефиниция. А аз съм го задал то въпрос на много хора. Ти, ти, ти каза преди. И са много, да. много различни. Много различни версии съм чул на. на отговор, които са ми харесвали. Да. Един от първите хора, които почнах така да разпитвам, ми каза, че ден, дефиницията на успех е количеството и качеството на свободното време, с което разполагаш. Mm, интересно. Което много ми хареса като концепция, нали, към този момент? Да. Качеството и количеството на свободното време, с което разполагаш. Защото ако имаш достатъчно свободно време и го прекарваш качествено, означава, че малко или много си нагласил схемата. Да, <същ oil> Образно казвам. А, в крайна сметка ние всички искаме да имаме време да правим нещата, които искаме. Нали, Кат казваме свободно време, разбирай време да правиш нещата, които искаш. Това може да е пряко свързано с работа. Може, нали? нали? ако ти си почнал да правиш бизнес и винаги си искал да занимаваш с продажби и си го докарал до там, че вече може само с продажби да се занимаваш, може би си успешен по своите критерии. Всеки има свои лични критерии за успех, според мен. Моите се въртят много около това, което ти казах. Нали? да имам Време да, да, да правя нещата, които искаме, които ме зареждат с енергия, както нали, говорихме по-рано. Да. Обаче, мисля, че успеха е движеща се мишена, която би трябвало да се отдалеча от те. Да. Стига. Да. Не да се доближава, да се отдалечава. Да се отдалечава. Нали, ти се приближаваш, тя се отдалечава. Нали. Това е okay. като ти слагаш нова цел. Нали ако. Примерно, за тебе дефиницията за успех е била да имаш подкаст. Примерно. Преди една година, там две години да кажем. Факт, да. Чувстваш се успешен в момента? Um... <laughs> Чувстваш се успешен от една страна, защото имаш подкаст, ама нали не е като си за пенсия. Абсолютно си прав. Имаш вече друга цел. То да. подказ на по-високо ниво. Абсолютно. Да интервюрам хиляда човека, да създам да добавена стоеност на 100 хиляди човека и така нататък. Абсолютно. От тази гледна точка, нали, мисля, че нали, виждаща се мишена, която а, човек трябва да аджуства всеки един момент. Защото някакси имам чувство, че ако много се повярваш, да. че си много успешен, да. е въпрос на време животата шамарос. Нали? Да. Случва ли се на тебе? Кое? да си повярваш много, да си кажеш, Ба, те превъртяхме играта. Примерно, вие колко, мисля, че <съпи> човека ви е компанията. <съпи> да, знаеш, като почнем да правим бизнес, както ти казах по-рано, въпросния клиент, трима човека, ето почнахме. Да. С а, тях се бяхме разбрали, че ще направим тестов период от 3 месеца. Да. Тестов период от 3 месеца, през които ако всичко е наред, ще екипа, ще ги направим 6 човека. Окей. Okay. И ние тогава почнахме много хубави ставки. Нали, да. за, за тогава, нали? Профит марджина ни беше сравнително висок. Да. Ние почваме да работим първия месец. Нали? Те ни пращат пари напред, ние правим офис, нали? Да. Така да. так, так, втори месец плащат, нали? Пари. Да. И аз виждам, нали, на, на фона на цялата сума, която се платили, нали, колко остава. И виждам една не лоша сума. Нали? Те са били са трима човека, нали? Не да. са били някакви... Четирици хиляди в но е такъв, гледам втори, трети месец и викам, ай, човек, не мога да повярвам, че не успяхме. Да. Само трима човека, пък гледа, остават някакви, примерно, 5-10 хиляди да са останали нещо е такова, които ни инвестирахме веднага в нещо друго, да. но, нали, факт е, че остават. И на третия месец си викам, аз не мога да повярвам, че е толкова лесно и успяхме. Гледай какво става. Ми те, ако само трима човека взимаме толкова пари, че те на 6 човека, ни... а при ли 10 човека, ни ще чупим парата. Да. И, това беше начинът, по който си мислех. Да съдбата, точно както нали, за шамаросването, което говорим, да. на третия месец, то беше август месец, аз съм на а, море с семейството, сина ми е на 6 месеца, примерно 7 месеца. А мен това ми е единствения източник нали, на доходи. Да. То клиенти представлява 95% от приходите. А не 95%, 90%, 80-90% от приходите на компанията. Аз съм си и приятели, една беседка, свиряме китара, пеем песни. Викам, я да. чай, се бях пратил някакви оферти на някакви клиенти, нали, очаквайки нали, нови хора и нали, вече съвсем да пръснем панера. И поглеждам с телефона от същия топич, заради който отворихме компанията, имейл. Но съжалявам, обаче скарах с инвеститорите и те давам един месец преди че спираме да работим с вас. Да. Тоест имаш още един месец време и това е. И губи 90% от доходите Край. си. И имам трима програмиста на главата и себе си, които трябва да се издържат по някакъв начин. Да, проблем стана нали, е такъв тип шамаросване. Това е сериозно нали. шамаросване. И тогава нали, ние бяхме буквално пред фалит и моя съдружник тогава, аз работих без пари на нали, някои да. известно време, което беше трудно, нали, имайки пред едно месец, там три месечно с дете, 4, 5, 6. Съдружника ми си изкара всички спестявания, ако ти имаш там някакви 15 да. да си платим за един месец сметките. Беше да. много такъв стресов период. Нали. Да. И нали, това е, мисля, че е добър пример за момент, в който, нали, ако си повярваш, веднага на нали, следваш амаросване. И някакси след това се има още една-две такива ситуации, и пак, нали, а -а -а, тръгнат нещата и так му се каже, е, гледай колко добре. Да. Стана, бе, е, го получи се и дан секират, разбираш. Да. И го видях този патърн тогава и от тогава някакси не си позволявам да вляза в този ментал стейт на да си мисля, че сме успяли пък да изпитвам няколко кой знае какво чувство за, и си готов. за успехи, за реализация. По-скоро нали, осъзнавам, че във всеки един момент нали, всеки успех е много крехък и днес как го има, утре го няма. Нали. Разликата между е yeah, супер и фак, фак, фак е много тънка линия. Нали? Да. И а, това според мен ми помага нали, да стоя да стъпил на земята. Нали, когато има някакви успехи, защото знам, че са временни. Да. При всички положения, щита ще дойде сравнително скоро. И когато си горе, трябва да знаеш, че ще има долу, и когато си долу, трябва да се успокояваш. Това, че ще дойде горе. Аморфати. Mm. Май, uh, беше. Обичай съдбата. Ние кой знае каква конкретно, няма влезам за тия продажби. Някой друг път, ако има желание. Да, да кажем нещо, ако ще за продажби. Не, не, какво да искам да кажа, човек. Да, знам, че ти е любима. Обаче е нещо много интересно, понеже е повече в конъюнктурата на целия ни разговор mm. до сега. Историите и преживяванията са нещо много ценно за хората, които слушат двама души, които си говорят. За so, Та история, която ти ми я каза сега. Аз съм убеден, че всеки, който е тръгнал да преследва някаква мечта, бизнес, каквото и да е, в някакъв момент е стигал до там, да е гладен и всичко. Да. А, обаче, аз като дойде, питах за едно интервю, не помня точно думи, но мисля, че ти слушах, което или четох, четох май, Разказваш, че май точно за идеята за здравеопазването говориш, ти ще кажеш, че цяла вечер си медитирал и си достигнал до идея и презрение. Така ли е, правилно ли съм разбрал, може ли да разкажеш повече, медитацията е някаква практика ли която правиш? Аз да. съм пробвал различни неща, да бъра, не съм навлезал много дълбоко, да. ми е интересно, ниска някой да разкаже, който е влезнал да. дълбоко в материята. Значи почвам с дисклеемра, че не съм експерт по медитация. Да, нека да кажа. По никакъв към... начин. Нали, има хора, които практикуват много регулярно всеки ден, е, всяка сутрин. Да. Това са хора, които могат да говорят нали, за теория и за нали, дълбочина, да разбиране на философията и така нататък. Да. Аз сбъсках с медитацията съвсем случайно. Да, как стана? Как стана в Facebook Feed ми изкача един мой приятел, който е лайкнал някакво видео на някакъв пич, който се казва, Вишан на океани не знам дали си го чувал, който говори на, някаква сцена, обяснява нещо, някакъв толк. И да и обяснява своята история. Разказва как пробва, почва да прави бизнес, неуспешен, след това почва да работи някъде и съвсем случайно попада на медитацията и в частно визуализацията. Mm. Да. И разправя как след първия път, когато е медитирал и е ви, си е визуализирал някакви неща. Манифестейшн, това, което се нарича. Да визуализираш нещата, които кажат се сбъднат. Да yeah. как на следващия ден отива на работа и, и, нещата му се сбъдват. Лудница. И аз съм такъв, добре. Това стоя вечерта сам в 11 часа вкъщи и викам, печата да пром. Какво пречи да пром? И да и стигам до този въпросния пич, който има а, компания, която се казва Mind Valley. Вишен Лакяни Mind Valley е компанията. А, която има Application, който се казва Omvana. Okay. И вътре има медитация, която се казва The Six Face Meditation, която има в YouTube. Ако напишете Six Face Meditation в YouTube, ще ви излезе. Okay това е гайдет медитация. Той ти казва за какво да си мислиш. Затвори очи, да. легни си, отпусни се, сега си представи, Ерик, си, нали, за неща от рода на нали, те, тия шест фази, за които нали, говори са, а... сега не мога да ги цитирам, едната, но първата, да кажем, е gratitude, нали, да изпитваш благодарност за нещата, които имаш. Да. И аз отпускам и, сега, и тя казва, нали, мисли си за, последния, за последните, последната една седмица, за кои неща си благодарен и изпитай истинска благодарност за, за тях. И аз така стоя и почвам да си мисля за жена ми, за детето, за на работа, нещо, което се получило, за родители, хубави неща, които съм приятели и така нататък. И всеки, който го направи това нещо, веднага ще усети промяна в енергията си. Да, е, сега така. нашите зрители, които са, спрат това видео, този момент. Облегнат се, затворят се очите и 5 минути се мислят за какво са благодарни. Да. Гаранция давам на всеки един от тях, че ще усетят разлика в енергийните си нива. Абсолютно. By И най-вече в областта на сърцето. М -м. Което е там сърдечната чакра, вече нали, призваме в друга тема. Да. Anyway, long story short, правя аз тази медитация, тя е 20 минути. Гайдят медитация. Е да. Тук а, много хора, като си представят медитация, си представят нещо, кой знае колко сложно. Да, Будистки е. монах, който стои на камък в Тибет на 7000 метра над морска височина, духа вятър, той медитира и леко левитира нали, над земята, нали, докато отзад някой бие такъв Гонг, нали в манастир. Нали. Да. да, супер. Само че медитация е да се пуснеш така гайдет медитация и да правиш това, което ти кажат за 15 сути на стола на обяд. Абсолютно в работа. Да. Не, въобще не е толкова сложно, нали, колкото изглежда на цялото. И аз го правя това нещо. И си представям утрешния ден. Да. И си представям идеалния начин, по който искам утрешния ден да се развие. Да. И си представям, сутринта ставам, нали, всички са много щастливи, доволни, да? отивам на работа, отварям си имейла, виждам имейл от клиент, който иска да правим бизнес, говоря с колегите, пием кафе, преподигнато е настроението, на обяд ми се обажда някой приятел, мой добър приятел от чужбина, с който не съм говорил от много време. И не знам с какво, не знам с какво, така, нали? Да. Представям си някакъв сценарий, който според мен е оптимален. Да. И отивам следващия на работа. Човек е едно към едно. Стига. Може да е било съвпадение. Може, може да е било късмет. Не е нещо, кой знае. Нали? Да. Отварям се сутринта имейла, отивам на работа. Добро, може би защото съм бил настроен така, да не знам. Отивам на работа, отварям си имейла, имейл от клиент. Работя, добро настроение сме всички, пием кафе, ма етапчета, това, това, да бачкаме се. Но обяд ми се обажда един приятел, който живееше тогава в Холандия. Едни го бях чувал 3-4 години. И аз съм такъв, бе. чакай какво става тук, бе. Ти отлиси. Следващия като пробвах, не ми се получи. Да. Но това беше достатъчно, да за да си кажа, чакай, тук има нещо. нещо. И малко по малко, това ми помогна да работя по въпроса, да, чрез медитация, аз да се опитвам да видя по-добре нещата, които искам. Okay. Да ги видя в детайл. Нали? Ако ти, който ме гледаш тази камера в момента, <laughs> искаш да бъдеш. А да знам, успешен бизнесмен. Опитай се да си представиш след 10 години как изглеждаш, да. как си облечен, да. как физическо тяло, здрав ли си, стегнат ли си, жилъв ли си, дебел ли си, какъв си, да. къде седиш, с какво се занимаваш, сутринка станеш, какво, нали, какво правиш, кое е първото нещо, което правиш, как ти изглежда жената, как ти изглежда децата, как ти да. изглежда офиса, с, с, с какво се занимаваш, с какви хора работиш, какво е чувството, което изпитваш, като влезеш в офиса? Да. Нали? Къде обядваш? Нали? Ако влезеш толкова много в детайл, ти почваш да знаеш какво искаш от този Абсолютно, живот. Абсолютно това. Защото някой каже, аз съм успешен бизнесмен. Добре, опиши ми, нали? Еми, да имам бизнес. Хубаво, е, има. Нали. Един отишъл при Господ и му казал, Господи, искам да съм щастлив. <laughs> и той, Господ му казал, добре, нали? Какво нали, трябва да се случи, за да си щастлив? той казва, ми да знам, да съм щастлив. И Господ му казва, добре, ако не можеш да ми кажеш какво искаш, как да ти го дам? Да. Нали? Да. Това е медитацията за мен. Да. Нали? Инструмент, с който аз мога да дефинирам какво искам. Да. И когато знам какво искам, независимо дали аз го случвам това нещо или то ми се случва, аз знам към какво се целя. Аз знам на къде вървя. Мога да преценя дали ако направя една крачка, тя ще ме приближи по-близо към моята дестинация или ще ме удалечи от нея по-скоро. И за да отговоря на въпроса ти, нали, така почнах с медитацията и след това си направих така собствена гарят медитация, сам да си я слушам. Нали, слушах пет медитации и когато ми хареса най-много, петте си направих за себе си. Яко. Пуснах си а, в YouTube, написах а, Meditation Music, пуснах с телефона fucking да. voice а, мемото, което е там на айфона да. и дъръбър и съм направих гайдит медитация за мен си. Това, което работи най-добре за мен. Сега се отпусни, наградите ти обърнах -от повече внимание, защото забелязах, че когато, а, когато изпитвам благодарност за нещата, които ми харесват, нали, енергията ми се дигам много добре и след това влизам в най-по-дълбока медитация, да. някакси по-лесно ми е. Това е инструментът, с който минавам в правилната вибрация, затова да. си го направих по-дълго. След това си дадох повече време да си, материали... да си визуализирам нещата, които искам да материализирам в своя свят след да. една седмица с един месец, след пет години и така нататък и така нататък и някакси малко по малко сам си ровя и си намирам неща, които работят за мен, нали, когато става про за медитация, не следвам какво пише в една книга или пък да. сляпо следвам някаква медитация, която има в YouTube. Да. Това, което съм, съм правил за мен се работи най-добре. Да. То случай, за който говориш, който си прочел в списанието, да. то беше много интересно, защото ние бяхме решили, че се занимаваме с Digital Health. Да. Обаче, това беше ноември месец 2019 година. Да. Март месец 2020 година, помниш, Кур. пандемията. Да. И това е на първия начин. Те пандемията обявиха в петък 13 беше. Да. Те обявиха и аз като всички хора, Нали, стоя и съм такъв, what the fuck? какво <сък> <сък> ста? <сък> да. Обаче ние имаме нали, 100 човека, които чакат на нас да им кажем какво ще правим, защото всеки е what the fuck, нали, не съм само аз. Да. И нали, ние в компанията, нали, менеджмента, трябваше да им дадем отговор на тия въпроси. Нали, Най-вече аз съдружникаме, трябваше да им кажем на тия хора, нали, какво ще се случи, какво ще правим, не се притесняйте да ги успокоим, нали, всеки се чуди, нали, чака някой да го преведе през тъмната гора. Нали. Да. Обаче, като собственик на бизнес, това си ти. <laughs> нали? И трябва да си. така, се случва, си така се случва, че ти си който трябва да, да знае отговорите, нали? Обаче ти не ги знаеш. Обаче ти не ги знаеш. И, и, и аз в събота стоя и си мисля какво да правя. И единственото нещо, което се към аз да се помедитирам малко по въпроса. Да. Да ми се изчисти съзнанието, да намеря някакъв отговор. И правя някакъв дип дайв, обръщам. 20-30 минути внимание на gratitude, защото това е инструмент, с който се вкарвам в правилната вибрация. Мисля се за какво съм благодарен. И в един момент почвам да усещам в областта на сърцето някакво натрупване на енергия. Той е много... Усещам просто тук нещо. Предъвен, Някак... да. Може да им звучи странно на хората, но Нека... при мен си работи. Да, а, да, да. И от нататък влизам в едни размишления, които по-скоро е някакси успяваш да се абстрахираш от външния свят Точно. и да гледаш само навътре. Да. и да се обърнеш внимание на мислите, които нали, те се блуждаят, обаче ако достатъчно дълго го правиш това нещо, в един момент почваш да се канализираш да мислиш само за едно нещо. И като мислиш само за едно нещо, почва да ти решения. Да. Разбираш, това да. е процесът. И аз в тази медитация аз осъзнах, че всъщност тази пандемия, колкото изглежда страшно, тази пандемия ще е няколко неща. Първо, ще е ограничен период от време. Да. Няма да е завинаги. Да. Някак се осъзнава това нещо. Това е много ключово. Второ, осъзнах, че хората ще се обърнат към здравеопазването супер много, защото това е единствена шанс за спасение. Финансовата индустрия няма да спаси от да. цялото ми уважение към колегите. Да. От COVID-пандемията. Осъзнах, че хората за известно време няма да се сменят работата, защото това ще е много страшно за да. тях. никой не знае какво ще се случва. Да. Осъзнах, че концепцията за лонг-търм планиране ще спре да съществува, Факт. защото обвисли, <laughs> нали? Враг. Това, което вчера си мислехме или преди една седмица си правихме на нали, стратегия за план петилетка една-две години, фак няма. Да. няма такова нещо. Да. Нали? И някои други неща осъзнах в този момент медитирайки. И това беше много силен момент за мен, защото аз излязох от медитацията спокоен и не само спокоен, те бяха трудни времена за всички, нали? но съзнах, някак се видях по-добре ситуацията такава, каквато е от моята камбанария. Какво би означало това нещо е за нашата компания, какво би означало за хората, които работят за нас, каква би била една правилна стратегия нали, в една такава ситуация. И правилна стратегия за нас беше, ние бяхме решили, че ще минаваме в Digital Health сферата и бяхме решили, че ще направим транзична за около две години и осъзнах, че трябва да направим сега веднага. Да. Защото никога няма да има по-удобен момент една компания занимава с дигитално здравеопазване, отколкото е в момента пандемия. В тази криза. Да. И когато излязох от тази медитация, осъзнавайки и тия неща, аз подходих към пандемията, повечето хора стояха и си мислеха, ай, е, малко стара локдаун, тук не знам, няма да свърши тази пандемия най-накрая. А мой майндсет беше давай да действаме, защото ще свърши пандемията и времето ни е ограничено. ти Да. да. И това беше геймченджер, changer за мен и за нас. Да. Това беше геймченджер. changer. Майндсета ми беше различен. Страдахме, ние като всички други хора, нали, да. несигурност чуи се какво да правиш, ало и така нататък. Но ние в този момент, аз като го осъзнах това нещо, просто подхода от там нататък беше, човек това ще продължи може би година-две, какво е максимума, който мога да свършим в тази година, две, защото след това, като се отпуши, ние трябва да сме вече друга компания с други capabilities, с други способности, и... позиционирани по друг начин. И, и стана... това е направихме. и направихме. И, то стана. Да. Реализирахте го. Да. И сега сте друга компания, Абсолютно. друго Пандемията свърши, ние сме друга компания, друг бизнес модел, изглеждам по различен начин, логото ни е различно, клиентите са различни, и... Е Аз видях, че и работите на сайта. Да, работим. Това е един от първите ни клиенти в интересен сега. Световната здравна организация. Uh, не, това е National Health Service в uh, Англия. Това е тяхната а, да, здравна о, каса. Да, цялата здравна на, на Англия. Ние работим към една агенция в Министерството на здравеопазването в, uh, в Англия. Има и други много впечатляващи клиенти и, и, и работи има, на сайта, който има на интерес ам... да Знаеш ли, като поглеждам назад, нали, няма някакви конкретни успехи, които нали, а, за които ще си мисля със сантимент, да. като са пенсионирам. Но някакви целият този експириенс, човече да. е заради това ш си това човек да занимава с бизнес. Ще останеш. Да. Това ще му остане. Като... Е тая история, която ти разказвам. Да. Аз винаги ще се спомням. Ще да разказваш е. на внуците. Най-вероятно, да. И, и се надявам такива истории да мотивират хората да, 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 да търсят смисъла зад нещата, които му случват, да повярват, че повечето неща не са такива, които изглеждат, като ги погледнеш да. Нали, на прима виста. Да. И... И рано или късно винаги има, нали, идва момента, в който нещо като се случи, което не ти харесва, ще дойде момента, в който ще кажеш, пахте, ти добре, че стана така. Да. И хората, според мен, трябва да инвестираме в света, в който живеем, трябва да инвестираме в посока да сме възможно най-гъвкави. Да. Защото единственото нещо, което е сигурно в момента, че нещата, динамиката на света, в който живеем, нали се повиши рязко. Да. И ние трябва да сме флекси. Да. Няма как. Това е единственото нещо, което мога да ти гарантира до някаква степен, нали, че ще каквото и да станеш, се оправиш в този живот. Да си гъвкав. Единственото сигурно нещо е промяната. Ами да. да. No. Но добре, че не те питах за продажби заедно. Не, сега съм. Много силно беше това. Споделя Споделяне. Се, че е по семинарите, много силно споделено. <laughs> uh, yeah. Много добро, аз силно с това ми е... Чувам, този подкаст имаше еволюция и yeah. съм много щастлив, че това ще е едно от последните неща. И съмно... Да, сложим още нещо. Аз ще дам аз ще още един да въпрос. Сега ще... ще дам да вим... а, Защото ти каза, че скоро се взета спрямо времето, което ни остава. Имаш ангажимент за това. И има още малко време. А, Благодаря. Знаеш какво аз, ако някой човек от тия, които не слушат до тук, има да. повече интерес тема продажби работа, нека да питаш, вим... аз пак ще говоря с теб. Но, да. за медитацията е много интересно, искам да споделя с нещо за Gratitude. Аз съм про. Водената е много добре. Различни приложения. Да. Имаше едно. Сам Харис май се Човека. Waking Up е апа. Не, излъх. Точка, така. Up. Там имаше едно, една медитация, която е за цено за емпатия, за да, да мислиш добро на другите. понякога Да. И аз викам, дай, ще пром това. И те казват сега, той има и схема 10 секунди на ден за някой непознат на път, Тя помисли с нещо хубаво да ръбър. Има едно 10 минути водена, избери си един твой човек, който ти е много важен в живота, приятел, който иде, съпруг. И сега ще преведем през процеса да мислиш за него. Да. И ти почваш да мислиш хубави неща за него. Да. Всъщност, може би схемата е, че ти по този начин желаеш добро на себе си и на всички в един момент. Нали? И то gratitude. И аз за първ път в тази медитация усетих нещо... За първ път го споделям това нещо по принцип с да. някой и с хора. Усетих нещо, което ти казваш, колкото и да е странно това затопляне тук в сърцето. Да. Буквално почнах да плача човек. Да. Почнах да рева а, с едно такова ентусиазъм и приповдигнатост и, и хем възбуденост, хем спокойствие и ни добри чувства и емоции да. в себе си. Топли да. Аз си мислех тогава, реших си мисля за моят приятел Тенко. Имам е един много добър приятел Тенко сега, да е жив и здрав, брат, ако слушаш. Много жив и обичам. Тенко. Да. А, и толкова хубаво ми стана за този човек, после не да се чуя. Наистина, емпатия, понеже аз това се опитвам да развия в себе си, нали? А, към другите и той, към клиентите, като да. имаш емпатия, ти ще им свършиш работа, ще им продадеш. Исках да го споделя и аз това нещо. Да. Но е хубаво, колкото да е шантаво, на някой да му струва пълен булшит. Имал съм и опити, в които нали, не мога да вляза в никакво състояние. Става медитация, напълно да, се спирам. Да, път не се получава просто. Да. Да. Като всяко нещо в живота. Нали? Да. не Нали? Да. за емпатията, мотика, за продажа, понеже някой път го казваш Кажи и ми си мислил при това нали, по въпроса, пък за, мен е тема, която е също много любима. Ами, да, аз знам, съвсем наскоро осъзнах няколко неща, нали, свързани с продажбите. А, горещо, за всеки, който се интересува от продажби, горещо препоръчвам да следвате Алекс Хормози. Аз не съм го чул сега. Запиши го. Да, Алекс аз Хормози. Instagram, Facebook, Мейсбук, на се сеч, YouTube. Много интелигентен пич, такавам, че 4, 4 5 годишен, мултимилионер, много успял, много интелигентен, супер здрава батка, все така баница. Да. Буквално, който първия бизнес му е бил фитнес и след което го е разраснал и сега в момента има acquisition.com, се казва не от компания. Така, да. те, те, купуват компании, разрастват ги и портфолиото им 100 милиона на година. Прави Ако продават. Да. Той пиче супер добър сферата на селс и разказва нещата много готин начин. Всеки, който се интересува от Sales, това е, може би, един от основните източници на knowledge, който аз препоръчвам, защото е много лесен за, лесно за, за смила информацията, която, която, дава и също време много готини типс. А той е много добър Е. е. Yeah. Anyway, това, което той каза, и аз наскоро, наскоро гледам, 70 или по-миналата 70, много ми хареса и някак си промени концепцията. Той казва, Дава информацията безплатно и продава имплементацията. 98% от хората, които имат всичката информация, няма да направят нищо с нея. Абсолютно ничего. Обаче, даваш ли информацията, ти се изграждаш като капацитет, като експерт. Да. И когато някой трябва да направи нещо в тази сфера, ти ще си първият човек, за който той се сети. Да. То Алекс Хормози казва, количеството информация, което даваш, не те плаше, най-вероятно не е достатъчно. Точно така. Друго нещо, което е казал, което много ми харесва, е че. А, че. А, когато продаваш нещо, независимо какво, в идеалния случай то е нещо, което ти си направил и си успял. Да. И ти просто отиваш и разказваш как си успял да, да го направиш. Това е. с други думи ти продаваш, де да, да знам, искаш да направиш някакъв франчайз на подкаста, примерно. Ти си направил подкаст, блъскал си, фанал си му цаката, Въпрос си пробвал, интервюрал 150-200 човека, видял си какво работи, какво не работи, почвам се от 200 вилта и си го докарал до, примерно, 500 000 вилта на подкаст. Да. Ти си в позицията да научиш други хора как се прави това нещо. Абсолютно да продадеш един курс как да водим подкаст. Okay. Обаче този курс не трябва да е това се прави, това се прави, това се прави, а трябва да е аз това направих, това стана, такъв беше резултат. След това пробвах нещо друго, такъв беше резултата, дърбър. Нали, ти разказваш какво си направил и какъв е бил резултат. Да. И мисля, че с продажбите е точно такова. Хората малко overcomplicateваме продажбите, според мен. Да, така е. Аз като влязох в продажбите, си мислех, че продажбата е Добрия продавач е то, който говори много. Да. Благо, така и. Разправяш и човек на екрана описва да слуша, с карта и си купува. Да <сълт> Истината е точно обратната. Да Имаме две уши и една уста и те трябва да се ползват точно в същата пропорция. Трябва да, да говорим два пъти по-малко, отколкото слушаме. Защото хората купуват на база емоция. Това се очува, най-вероятно. Да. Много Logics make people think, да. emotions make people buy. Да. Значи, един човек, за да стане emotional about something, ти трябва да стоиш и да го слушаш и да го слушаш, и да го слушаш, и да го слушаш и да го слушаш, той ти разкаже за проблема. Ти да разбираш проблема му по-добре от него, най-вероятно. Да. Кое става със слушане, с други думи, ако ти ми говориш за, за приема, да знам, искаш да тръгнеш. Аз продавам. А какво продавам? Не знам, дай някакви пример. Книги. Книги продавам за себеосъвършенстване. Да. Ти за да искаш да си купуваш книги за да себеосъвършенстване, трябва да си осъзнал, че не си на максимума си и искаш нали, да си по-добър и по-добър. За да ти продам тая книга или моите книги, аз трябва да седна и да говоря с теб. Ти да ми разкажеш. Да. Какъв е проблема? Да. Защо искаш да себосъвърш? Какво ще стане, ако не се усъвършенстваш? Да ти споделя други хора, с които съм говорил, какво са казали. Да. Те какво са направили, което е проработило? И едва след като сме разнищили проблема, който ти имаш и сме говорили за това ти как се чувстваш по въпроса и как искаш да се чувстваш, тогава аз мога да ти кажа на база това, което ти ми каза и това, което на нали, двамата дискутирахме, смятам, че е тая книга е тук. Може би ще свърши работа. Да. Обаче, знаеш какво? Моята цел не е да ти взема парите, моята цел е да ти свърша работа. Вземи да. я погледни, ако не ти хареса, върни ме. Това е период. Ако ти вярваш в това, което продаваш, няма да имаш проблем с това да имаш money back гарантии, не да, така? Нали? Да, аз така мисля. А хората ни е писано да бъдем лъгани. Не? То е малко такова, ако си точно обратното на това, който лъжи хората и ги убеждава да направят неща, шансът според мен да купат от тебе е много по-висок. Да. То ти си различния. Сиди от малкото. Колко, колко, хора се попава, които говориш с тях и ги слушаш, той е ти е, човек, много хубаво си поговорихме с теб. А ти и се слушал през цялото време. Е? Това е така, мен. Аз, а, това е тема също. Аз, една от причините да правя подкаста е да развия това умение, да се науча да слушам повече. Супер добър лайфхак си се намерил. Да. да. А и 100% гарантирам, че това е почти 40 епизод някъде. Аз мога да слушам много по-добре, отколкото преди. Да хората преди ми казаха, брат, ти не ме слушаш. И аз не ги слушах, аз да. исках аз да говоря. Да. Аз пак говоря. Всеки обича да говоря. Хора екстровертни, може би повече, нали? Да. Всички Много хора да... по дефолт, това, което съм видял, обичат Тога, да говорят. Да дори... Да. Интроверти, екстроверти. Само трябва да му фаниш темата, която му е интересна и е, се чувства капацитет. Прав си, да. И, а, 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 темата, за която всеки се чувства капацитет, е да говори за себе си. Точно така. Да. Как се чувствам, какви са моите емоции, какво да. е моето минало, бъл, бъл, нали? и се изкарва страхотен човек, когато говори да. да говоря за това нещо, защото той разбира много. То никой и не мога да го обориш. Не мога да кажеш, не, не си такъв. Да, да, да. да. Много готино. Много готино. Но виж, това, това, отваря една тема, м която ми е много любима и с колеги на работа дискутираме. Ти казваш, че това е начин ти да се научиш да. Да, да, да така да, е, да. да, слушаш. Да. Активно слушане, актив лисани, да, да практикуваш. Според мен всеки човек трябва да е наясно с силните и слабите страни и да се избере по кои слаби страни иска да работи да. и да се намери хак, как да го направи. Да. За всеки е различен. Да. И да пробва, докато не стане. Да. Примерно. Да. Аз с тренировки, защото това почнахме да. а, разговора, аз про тренировки вкъщи, наляво, дясно, но да не с много променлив успех. Да. Чудейки се какво мога да направя, в един момент, в един друг подкаст гледах един пич, заправих как се до български бизнесмен, доста така колоритна личност, който обясняваше как не разбираш, защо хората не работят с консултанти за неща, от които не разбират. Да. И аз като чух това нещо и си викам, бе, мама му стара, аз не взема да работя с консултант, да видя дали този път няма да мога да, да си хвана цаката, къс става въпрос за тренировки. Да. Почна да работя с треньор. И осъзнах, че когато работя с треньор, аз не пропускам тренировка. Да. Когато съм сам, 50% тренировки ти пропускам, отлагам, нали нещо случва. Да. Кът съм съм сериор, съм там всеки ден. Да. В уречения час. Да. Това беше моят начин да хакна себе си да тренирам. Да. Ако махна тренера сега, най-вероятно няма да... да. Пак. Ще се върна към стария навик. Но идеята е, че всяко нещо, което не харесваме в себе си, има начин как да го поправим. Да. И въпросът е да търсим начин, докато го намерим. Осъзнавайки, че ще се провалим, както говорим по-рано, няколко пъти. Да. Първите два три пъти най-вероятно ще не успешни във всяко нещо, което правим, и това е не, част от играта. Абсолютно. М -м. Това с треньор работя аз също имам такъв експириенс, имам и подкаст с моят треньор в момента, който е препоръчвам го много добре казано. Какво? Последния, един от последните въпроси, добре. които задавам тук винаги, По препоръка на госте, какво за теб значи креативен живот, тъй като този подкаст се казва Креативен живот. Между другото. Дипшите, те гафе, да, да. абстрактният. Креативен живот. Ами, тя, самата дума креативен, произлиза от create, което означава да. създаван. Да. Следвайки тази логика, креативен живот би трябвало да значи един живот, който създаваш да. неща за своята реалност, в която съществуваш. Какви ще са тези неща, вече зависи от всеки човек. Някой ще иска да създава бизнес, друг ще иска да рисува, трети ще иска да създава спортно тяло, четвърти ще иска да създаде училище, пети подкаст, шести книга, седми деца. Питах дядо ми сега наскоро да е жив и здрав. Каква е мисията на животите? Той е на колко години, дядо вече? Доста. 90. Почти това е на живота ти. на живота ми е да осигуря децата си, да им дам възможност те да постигнат повече, отколко съм постигнал аз. Да. Това пак е креативен живот. Доста. А, ще питаш някой друг художник, той ще каже да създавам красота около себе си. Процесът според мен на създаване е да материализираш по някаква форма потенциала, който имаш в себе си като то потенциал може да е за при всеки човек за нещо различно. Да го материализираш в материалния свят. Да го проявиш. Така го разбирам. Доста добро. Ами ако ти харесва, ползвай го. Харесва ми. Аз Даниел Василев ми го препоръча този въпрос да го питам. Защо ме питаш ага. всеки гост? Аз казвам, да. добре ти си първия. Да. Той също работи в ТАЭКС, А... И ми вика накрая, мол напишеш книга. И така се очертава, нали ти си някъде 6-7 човек, който питам, вече съм на първата глава. В смисъл, да. страхотни отговори получавам. И много ми харесва това, което казва. Да, креите да създаваш. Дежи в здрав дядо ти много яко. Аз моят дядо Добре. на 87. А, едни от най-добрите съвети за продажба ми ги е дал той, нали? Да си познаваш стоката, да имаш най-добрата стока. Той е продавал овце. Да. Месо. Става в 3 часа сутринта. Първи на пазара, първи купува, първи продава. Да. Най-добрата стока. Давай по 100 грама отгоре на, на хората. Те ще се върнат после при тебе. Да, има принципи в правенето на бизнес, които да. си константа. Честен, да се честен. Да, исках да, да понеже, като казах, сетих. Но ти благодаря. Аз съм такъв wow. Смисъл. Yes. Много, много, много яки неща. Та идеята за курса аз имам преди по да почна подкаста, между Да, много ясно, че Се измислил само. Ама не знам дали ще го направя, не, не със сигурност, но а, бе, много имам да резонирам, да мисля по нещата, които си говорихме и ми идват сега много неща и затова почвам да бълвам. Но но ти благодаря, много ми харесаха и отговор на последния въпрос. По-рано каза, че ще споделиш хора, които те вдъхновяват, ти сподели няколко. А, искаш ли да споделиш, прямо последната книга, която си прочел, нещо интересно, което те е заковал, искаш да го споделиш хората или нещо друго, което ти идва сега да кажеш за финал? Ами, не знам дали за книга точно трябва да кажа. Може да е друго. Може и нищо да не казваш. А... То това е пениза. Знаеш, аз съм в някакъв тако постоянно търсене на някакви лайфхакове, някакви такива истинни фундаментални нали, за живота, за бизнеса и така нататък, които, които ще ми помогнат а, на мен и ще, аз поделях и ги с други хора, ще мога да помогна на тях. Някаква мъдрост, която мога да популяризирам. Да. А, Честно казвам, това, което най-много напоследък резонира в мен е това, което за здравето, което ти казах. Да. Някакси това, нали, всеки го знае, обаче някакси така, като го чух, нали, то пич в Инстаграм, да. видеото, нали, като, да. като го каза. Наистина, ако здравето е основата, на която стъпва всичко нещо, всяко нещо, което правиш в живота си, да. има логика, много силна, то да ти е основен приоритет. Да. Много хора, като чуват здраве, се представят само физическо здраве. Да. Много бих се радвал, ако вследствие на това подкаст, много хора се обърнат внимание на менталното здраве. Да. Осъзнаят, че ако изпитваш депресия, или ако имаш някакви такива черни мисли, които обсебват съзнанието ти, това е... ...вид, ментална болешка, която трябва да третираш. А, искаме се хората да осъзнаят, че... ...медитацията е един вид профилактика и лекарство за менталното нездраве. Да. То не е някакъв буддийски шит, който... Да. Нали, ...по филмите там и да. по книгите. Да. Да не си обръщаш внимание на менталното здраве, къде да не си обръщаш внимание на физическото здраве. Нали, ако плющиш Макдоналд си пържено, мазно и солено, и коли, и простоти, да. е въпрос на време се разболеш. Нали, не По същия начин, ако консумираш новини, такива масова медия, неща, които ти затвачват, мозъка, мисленето, психиката, е въпрос на време, нали, това да има негативен ефект върху менталното да. здраве. наистина а, като едно легаси, което много бих срадвал, ако оставим след днешната среща, да. хората да се обръщат внимание на здравето преди да им се наложи да го правят, защото да. едно от двете неща ще се случи. Да. Да. Безспорно. Да. И да вярват в себе си за Бога. Нали, то, кой ни го е казал това нещо? Да вярваш в себе си. Трябва да си най-големия си фен. Фак на всеки, който не те харесва събираш обратна връзка, това, което ти харесва като обратна връзка, и което смяташ, че мога да подобриш, нали, имайки трезвен поглед върху това, кой си ти. И Какви трески имаш задяване, всички имаме трески задяване. Абсолютно. Единия много говори, другия а, не знае достатъчно добре английски язик, трети не знам си какво. Това са всичко неща, които са поправими. Да. И ако се обръщаме внимание, ако се обръщате внимание на нещата и полагате усилия да се развивате малко по малко, може би някой ден ще ва поканят и вас на подкаст. <laughs> <laughs> Бум! Това е Паран. добро. Между другото, yes. добро е за всички, които ми пишат да ги каня. И почка да ми пишат вече. Знаеш какво човече? Още последно нещо ти казвам. А ти и се мога да говорим колкото искаме. Друго нещо, което осъзнах на посерък. Това, защото активно мисля по тия въпроси, разбираш. Е, осъзнах. то, за го Пак същия Алекс Ормозе ще го защото много ме кефи това пише. Ще го последвам. Те в едно интервю го питат. Ако трябва да оставиш едно послание след себе си, утре изчезваш, няма твои книги, няма видеа, едно единствено послание може да оставиш след да. себе си. Какво би било то? Да. И той казва, ако Човек се отдаде на това да създава добавена стойност за другите, без да има пряк интерес от това, което прави. Просто искаш да създадеш добавена стойност за другите. Да им помогнеш. Дали ще е с образование, дали ще поканиш гости, дали ще помогнеш на бабата да пресече улицата, дали ще нахраниш бездомен човек, дали ще дариш част от парите, които изкарваш, дали да. ще помогнеш на колегата да знае нещо, дали ще си възпиташ децата, дали просто да правиш и да даваш за другите. Нямаш на идея какви неща прекрасни ще се случат в живота. Да. Life is about giving. Да начинът човек да е успешен е първо да даде и след това да получи. А ние хората си мислим, че е точно обратно. Да, така е. И наскоро имах такива ситуации, които ми са реинфорс на цялото това нещо. И от тогава някакси си майндсета в посока как мога с всеки един човек, дали ще е колега, дали ще е съдружника ми, дали ще е някой приятел, дали ще си ти, дали ще е то, което нагледа в камерата. Как мога да му създам добавена стоеност на този човек? Да. Защото след това Вселената ще се погрижи за мен. Да. Но не да го правя само, защото Вселената ще ми даде. Не. А защото искам просто да. Просто И... да го направя, защото мога да, да го направя. Защото можеш. Защото можеш. Да. можеш. е достатъчно. Да. А ние си мислим, че трябва да учим да се вземем нещата, които ти принадлежат. Да. А то трябва да дадеш достатъчно, за да може тия неща да ти бъдат дарени на теб. Да. Това е което осъзнах на посерък. И мисля, че намерих няк... някакъв. Дях се успокоих се, като го осъзнах това е. да. нещо. Сега знам какво трябва да правя. Просто да. Просто да. Дам. Това е. Да. Много се радвам, че го кажеш. защото аз съм в Процес на осъзнаване на това нещо аз да. го осъзнавам, съм в процес на реалното му осъзнаване вече на някакво физическо ментално такова някакво клетъчно да. ниво и да го правя наистина от сърце, да. защото да. бях такъв надъхан кележ, дето искам да да постигам да взимам да, да правя да струвам и много ми е полезно, че го кажеш наистина. И, и се надявам това да помогне на някакви хора да стигнат. Равно или късното това осъзнание, нали може след 5 години да се сети някой да каже, ей то там, де го гледа, въркаш нещо, вярно, че е такава мало Може видиш. и след 5 години да го гледа. Може и с 5 години да го гледа. Защото да. може сега да, да. да не му обърне внимание, да каже. Да. Махе ги тия брат, нали? Този да. плешивия и тоя другия с, с бизнеса. Uh, и след 5 години да попадне. <пълнителъв> <и> да. <пълнителъв> <пълнителъв> да, <пълнителъв> да, <пълнителъв> да попадне след 5 години да, да си каже. Да. Чакай малко, братле. Да. Защото той тогава ще е на тази вълна. Аз вярвам в това и го правя дългосрочно. Да остане. Да остане. та може нищо да не остане, но. Знам, че има смисъл. Те да. хората пишат, после казват, знаеш всички хубави неща Това е невероятно уникално. Аз лично отлично от да кажа, че изключително много такива някакви концепции ки са ми дошли от гледаш едно видео или един филм и так едно нещо се забива в съзнанието и ти остава за винаги. Гледаш някоя песен, слушаш текста и так изведнъж наистина мейква сенс. Ние за песни и е такова, защото ти си фронтмен на банда, в крайна сметка. Хоби имам. Да. Ли? Не е като да през деня съм бизнес, не вечерта съм по клубовете, нали, да пея. в никакъв да, случай. Е. Това е хоби, много дълго време се го правили. Кът всяко нещо, което влагаш усилия продължително време, то в един момент нали, почва да, да работи зад теб. Да. Така че звучи доста по-романтично, отколкото всъщност е. Да, нали, да 10 години се занимавахме. Репетирахме, си правихме концерти за приятели и така нататък. Бяхме справили 6 години бяхме правили концерт и сега ноември месец направихме за първи път и беше... И то в София Лайв Клуб. София Клуб. снимки, то било пълно. Беше уникално и музиката е нещо, което е така неизменна част от, от мен. И някакси докато я нямаше, много ми липсваше. Oh. Да. Аз, едно от нещата, за които съм създаден, според мен е наистина да правя музика и да се занимавам с музика. Някакси... И сцената много е моето нещо. Ма да. Да, не то е свързано. Сцената, там си, нали, човека, който управлява в момента, не управлява емоциите, но даваш пак на публиката. Нали, да, забавляваш да, ги. Да. Ти на клиентите даваш. Знаеш, на... В продажбите да, даваш. Това е много интересно, защото аз никой не съм подзирал по какъв начин музиката и то ми експириенс ще има приложение в живота ми, сферата на бизнеса. Не, не. А то се оказа, че е супер много. Дали, и, и това е едно друго такова принципно положение, при което много от нещата, които правим сега, които изглеждат нерелевантни към нещо друго, с което се занимаваме, при хобито спрямо работата ни. Всъщност ни учат на неща, които имат пряко отражение върху това колко сме добри в, а, в, другото занимание. Примерно ти се занимаваш с нещо фул тайм, но правиш подкасти, научавайки се нали, как да прави един подкаст и как да си актив лисънър, това ти помага да си много по-добре с а, колеги, много по-добре в семейството, ако щеш. Нали. Да. Някой ден деца ще гледаш, там преди му трябва да слушаш. Да. Нали, това е малко... Но на... малко са пътищата Божия в нали, това отношение. Да. В моя случай беше още така с музиката. В Наляска съм бил фронтмен и нали, като е, трябва да наблюдавам през цялото време публиката и да им следя емоциите и, и в движение да променяме репертуара, ако трябва, ако нещата не върват, да. или пък да кажеш правилното нещо на правилните хора, да си избереш някой, който да е на твоя страна от публиката, да го дръпнеш, нали, той да танцува за да разтанцуваме да да да, хората. Нали. Да, да. така това се принася нали, на работа и ти си такава. Виж колко е okay, приятно. Много е готино. Супер, супер пак благодаря много. Да, и аз се благодаря, ако съм говорил малко повече. Не, не, аз се прецених, че от много от времето разреши. А... взор. Супер. Мисля, че дадохме, създадохме хубаво парче информация. Почти два часа запис направихме. Минаха ли два часа? Почти два часа записахме, без 10 секунди. А... с пре, предварителния толк. Това е един от най-дългите епизоди до сега. Добре. Които показват, че те са ми най-любимите да стигат до толкова, защото аз като видя, че ако госта няма време и ми е казал в толкова да сме да. приключили, винаги се съобразявам. За мен госта е най-важен. Да. А, и слушателя. Гордо гледам на едно ниво да се. Да. Знаеш, аз чест, ако трябва да съм максимално откровен, като гледам някакъв подкаст, като видя нещо два часа, малко ми е плашещо това нещо. Да, това също го имам Защото имам предвид. чувство, че ако, ако да слушам, си тук колко умни неща мога да кажа за два, два, часа. два часа. Нали? 100%, 80% ще е по неща. 100%, 80%. Нищо не казах. <сък> Напротив, но, ми казах. Но, но а, Да. Но той еволюира. Той еволюира. Да. Ние при да, да часа да има хора. Да, да, има хора, които имат толкова свободно време. Някой, примерно, като пътува, да си го пусне. Аз това правя е супер. На, на, парчета. Или на парчета. Да 20% от слушателите ще слушат по цялото съдържание. Да. Това е. Супер. Фен -базда. Истинските хора, които да. а, слушат. Топ. Много ти благодаря. За благодаря. мен удоволствие. за поканата. Наистина, както казах, това е първият подкаст, в който участвам. Да. И, а... Няма да е последния. И втория ще е по-добър. Всеки сега ще е по-добър, да. докато не стигна до някакво идеално ниво. И аз смятам да правя подкасти някой ден. Ми, Обозримото бъдеще. Така че ще поканя да ти върна Жест. О, моля се, няма нужда. Принципно бих се радвал с удоволствие. Радвам се, че го споделяш публично. Тото много хора не си казват. Да. Това е друго не Човеч, нещо. Човек, че трябва да се надграждаме постоянно и да приемем предизвикателства според мен и да правим нови неща, защото времето си минава. Да. По-добре да, По да пробваш плащ. да не успееш, отколкото след 10 години си кажеш, ей, мамо, стара, трябваше да пробваме, нищо не да направих. Такъв случай, до нови срещи. До нови срещи. Благодаря на всеки, който е останал до край. Щом си останал до край, ти. <laughs> Просто а, покажи, че сподели, може да, ако се срамуваш да пишеш коментар, пиши ми на лично, удари лайк, прати го на приятел, винаги на майка си, на братовчета си, на някой, че му даде стоеност. <laughs> и си да. ще има някакви линкове информация отдолу. Това беше от нас. Супер. И аз много благодаря на всички, които ни слушаха и които да. останаха до края, особено на тях. Да. А, uh, бъдете живи здрави и живейте своя креативен живот. Топ. Много яко Вау! Ти си стигнал до края на а, uh, този подкаст и си слушал всичките два часа. Благодаря ти неимоверно много. Благодаря за подкрепата. Благодаря за подкрепата и на моите спонсори от MarketStar Star България, които, ако не си разбрал, Разширяват своя екип в София и търсят много яки хора, които да се присъединят. MarketStar е пазарен лидер в сферата на продажби за технологични компании и търси свежи хора, които искат да се развият в този сектор. Ако ти искаш да привличаш бизнес и да развиеш умения в тази среда, ако искаш да израснеш заедно с този софийски екип, който е супер млад и амбициозен и го потвърждавам, защото ги познавам и не е някакво клише, то отвори LinkedIn и пробвай да кандидатстваш. Напиши, че аз те препоръчвам. И ще видим какво ще стане. Благодаря ти обаче, че си стигнал до тука. Благодаря ти, че си стигнал до тук. Невероятно е. Ако искаш да ме подкрепиш по друг начин, можеш да споделяш, да коментираш така нататък, да се включиш в Patreon или пък, или пък, да ме спонсорираш с твоята компания, ако се нацелим, ако си паснем. Благодаря, човек. Това е шантава работа. Минаха повече от 2 часа и ти слушаш. Човече, аз те обичам. Разбираш ли, майка ми не ме слуша толкова време да говоря. Това беше. Следващия епизод излиза скоро. Благодаря ти и до скоро.